Слава Богу, тут и триединный Божий. Собрались мы во имя Твоей достоинства на нашем Господь и Спаситель Иисус Христос. И те молим, Отче Святый и Праведный, погледни милостиво над нас. Аминь. Това малко собрание и уповаваме на Твоята помощ, на Твоята защита. На това място ще дойдат и хора, които имат нужди от изцеление. Ние те молим за тези 10 или 11 или 15 души, за които се молим и ти ги освободи от този демон на рака. Амин. Молим ти да ги защитиш и да ги опазиш съвършено. Амин. Молим ти за брата на сестра Гинка, да, и цари говора му, и цари. Господи, нормализирай, примахни този инсулт, да се възстанови напълно. Молим ти за брат Георги на Теменушка. Благодарим ти, той се възстановява, но те молим за пълно възстановение. Амин. Молим ти за брат Мирослав в Германия. Да, и цари го, помилвай го, укрепи здравето и силите му. Вярата. Предай му вяра, Господи. Амин. Ти ръководи живота му, той се притеснява за това, че лекарите не го търсят, изтребали са му лекарите. Ние те молим, ти, лекарът над лекарите, главният лекар, да се погрижи за Мирослав и да го изцери съвършен. Амин. Молим ти да опази сестра Мария от Илимпелин, която вярваме, че е изцерена от рак на панкреаса. Молим ти да изцериш Мария съвършено от Кокорево. Молим ти да изцериш Олена от Долно Езерово. Господи, ето тя ходила в Турция да се лекува, но се е влошила. И сега с нощи нейният съпруг каза, че от един-два дена е по-добре. Ние те молим и отново да изцериш, да я възстановиш и простиш, че е тичала чаква в Турция да търси химиотерапия. Молим ти, Господи, да помилваш Елена от Пловдив, съвършено да я опазиш. Амин. Молим ти за Крум в Чехия. Благодарим ти, че той вече е добре. Лекарите са му казали, може да си кара колата. Господи, благослови го, пази го за напред, пази го да не го върнат назад на химиотерапия, лична терапия, да го унищожат. Ние те молим, Господи, за Калинка, благодарим ти за нейното изцерение. Съжаляваме, че майка си премина, но ние вярваме, че тя е при тебе. Съжаляваме за Виолета Стоянова, и тя си премина, но и за нея сме убедени, че е при тебе. Те са при Теб, Господи, молим Те, тия, които са живи, опази ги, благослови ни нас, помилвай ни, защити ни от всяка атака на лукавия, защити страната ни, народа ни, молим Те, Господи, да опазиш град София от бедствието, което ми показа на сън, че страшно и ужасно бедствие предстои на град София. Ние Те молим, Господи, молим те за тези убийци, които са убили тия 6 наши братя. Ти да се разправиш с тях, да не отговаря жителите на града или жителите на София. Молим те, Господи, магьосници и сатанисти, които увреждат Твоя народ, ти да изпълниш Словото си върху тях, както е казал пророкът, понеже потъпкаха закона ми, време е да действам. Действай, Господи, срещу тях и очисти църквата си от лъжехристи, от антихристи, от магьосници, от чародей. Моля те, опази църквата си в чистотата и светлината на Христовото Евангелие. Молим те, Твоето Слово да се вселява дълбоко в нас. Помогни ни. И ние тук да не се занимаваме с празни работи, с пребирни, но да слушаме Твоето Слово, да величаваме името Ти, с дух и истина да Ти се похваляме, с дух и истина да Те хвалим и с дух и истина да приемаме Твоите
Твоята благодат и Твоите благословения. Амин. Благослови нашите роднини по плът, благослови нашите приятели, благослови нашите противници, доведи ги до покаяние, молите, Господи. Ти знаеш какво е отношението на Стоян. Ние те молим да се изпилиш над него, над съпругата му, Венета, над сина му, Георги, над дъщеря му. Докарай ги до покаяние, Господи, Амин. Да познаят истината. Макар да са се противили, той да се е противил цел живот срещу тебе, докарай го до истината, да познае истината, да разбере, че живота на човека не е до гроба. Но тогава започва живота, защото е вечен. От всичко, каквото е правил срещу мене, аз от сърце му прощавам и те моля и ти да му простиш и да му подариш спасително покаяние. Също и на всички други наши противници. Помилвай ги, спаси ги, освободи ги от проклятието, освободи България от този демон на коронавирус. Моля те, Господи, и те, които се занимават с нечестиви дела, разкривай делата им и опази страната ни и народа ни. Господи, помилвай особено децата на България. Амин. Ти знаеш, че в София има повече от 70-80 хиляди, които не познават левицата от десницата и заради тях те молим, опази този град. Опази този град и помилвай града заради тях, Господи. Слава да бъде името Ти. В Твоите ръце оставяме себе си, роднините си, родовете си, домовете си, страната ни и църквата. И знаем, че портите адови няма да надделят на църквата. Слава да бъде името Ти. Поклон на святото Ти име. Амин. Амин. Има някои неща, които искам да ги кажа. Казвай. За брата на сестра Гинка виждам гадулк. Това е едно такова с лък. Струнен като цигулка. Да. Цигулки, гадулк. Един житен сноп. Да, кой това? Полена. Полена. Така? Житен сноп. Ама как ти кажа, все едно е при вечер. Снопа го виждам отдолу горе, такъв като в тъмнина. Дай Боже да си се оправи, Полена. Житен сноп. Това е добре, че е жито. Сестра Калинка, там за утешение на майки, една така слънчева поляна с много цветя, маргаритки и други неща. Тя благовества там на полицайите, дай Боже да... Али, тя самата свидетелства, защото не знам дали помните, когато ми предложиха лъчетерапия и химиотерапия, тя се отказа. И тогава лекар е попитал ти на какво разчиташ, а тя казала, помните ли, аз разчитам на Бога и докторите си изсмяли. Ха-ха-ха, тя разчита на Бога. Тя разчита на Бога. И сега се чудят как така костния мозък започва да произвежда кръв. Еди почва, Маре. За убийци някакви са молени. Един часовник, брат Петре, 12:05. Бог дава шанс. Сънувах съм, че тайно са убити 6 християни в Годеч. Отначало ми се каза на запад от София. А сега ми сега точно в Годеч са убити 6 християни. По коварен и вероломен начин. Бог дава шанс на убийците. 12:05. Много малко време им остава. И аз се молих и Господ ми откри. Време е да действам, каза Господ, защото потъпкаха закона ми. Кой е закона му? Не убивай. Защо убиваш? Не види хора. Как са ги убили, те си знаят. Но Библията казва, вършат всичко на тайно. Да. Какво безумство да си въобразяваш, че вършиш нещо на тайно. И Бог те вижда, бе. Бог те вижда, бе, убийцо. И сега има нещо страшно и ужасно сънува, в което да се молим и за София. Намирам се некъде на Красно село.
И от исток, от към Панчарево, идва една огромна вълна от кал. Знаете ли какво означава? И залива цяла София. Хидроинженерите са изчислили, че ако стената на язовир Искър се скъса, 2 метра и половина водата ще бъде на вратата на Александър Невски. Представете ли си какво стане София? Да. Не дай си Боже. Всичко. Може ли това да стане? Едно земетресение и стената ще се разпука. Да спрат, да спрат тия убийци, защото Господ ще ги помете. И, нали, и аз нагазих до колене в тая кал, качих се на един камион, още 3 души дойдоха някакви брати там и те пък носят раници с празни буркани. Абе, пърлите тия буркани, бе, абе, загивате, бе, не, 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 дай ми бурканите. Какво значи тия празни буркани? Дребни. Носите някои неща в главите си, в сърцата си, дето са празни. И свърлете ги. Но молете се за град София. Молете се, аз го казвам, защото не случайно ми се да. Един път, втори път, 6 души. За Мирослав. Чакай, само за момент. И очисти църквата си. Да. Мор, COVID-19 е изпратен за това. Мор е изпратен, за да се очисти църквата. Искам да ви кажа нещо, как може тия 6 души да са си заминат. Идва една медицинска сестра от дома и казва, пратиха ме да поставя една инжекция на лелят и Ана тук, обаче се разтрепера медицинската сестра и казва, Боже, Боже, за старите хора и за децата, от тия инжекции биве по половина ампула, а сега ме карат 2 ампули до удара на тази жена. Лело, чули? Чули какво го е? Откажи се от тази инжекция. Не, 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 мен ми е добре, аз вярвам на доктор. Абе, откажи се от тази инжекция. Обаче тя трепера медицинската. И аз какво да правя? А да я изгона? И аз не разбирах, и аз не знам, какви са тия сега 2 ампули. И отивам на бача Кирова църква. И както седех там на църквата, нещо в сърцето ми каза, туп, като че ли ми спре сърцето. Нещо стара. Ставам, отивам и съседите на етажа. Адаш, баба Ана е малко болна. Викам, разбрах. Влизам вътре, сестра ми, викам, какво стана, бе? Ами, нали, ти като излезна, вика, тук почнахме да си горе, наистина се подобри малко. И както си говорехме, изведнъж каза, а! Падна на леглото и инфаркт. Много скоро, след смъртта на Леля ми, почина директора на поликлиниката. Много скоро от инфаркт. Сещате ли си кой е станал? Да, да. Валентина, за която се молих, изповяда пред мен и Димчо. Викам нещо, ти да си отровила някои докторите, да сте пратили някакви. Тя е била медицинска сестра. Тя е била медицинска сестра. Пратиха ми, викат, удара една инжекция на един болен и дават ми ампулата, аз му удрам инжекцията и след една минута той умира. И разбрах, че съм извършила убийство по заповед на докторите. Разбирате ли какво става? Кой знае колко такива хорица в целия соцлагер са си заминали от една инжекция? Ама сега, а сега, кръвта вика за отмъщение. Кръвта вика за отмъщение. Така, ти ли имаш ли нещо? За Мирослав. Една дива котка, вероятно, пума. Еми дух е някакъв, който трябва да реши. Ето да чуе, Калинка, отричам се от химиотерапия, отричам се от лъчетерапия. На какво разчиташ? На Господ разчитам.
на Господ ръчита. И сега жива и здрав. И сега жива и здрав. Но ние не можем, и моля ви се, да не почнем да учим хората. Отказвай се, не ходи на операция, ние не сме доктори. Ние оставяме човека сам да реши според вярата му. Един има вяра, че може да яде всичко, друг има вяра, че трябва да яде само зеленчук. Всеки според вярата. Казвай, Панчо, ако има нещо друго. Да, има и още аз, понеже имах някои видения и във вторник стана там бъркотия, не знам чуха ли ги тия видения. Сестра с първо забележките тогава, ято Штъркели. Второ, сестра с проблеми в очите, значи света два фара, обаче последователно, не успоредно. Не заедно, а първо свет на единия, после другия. За изпитания, които ще преминеме, вървиме по една река, по протежение на реката и то вътре в реката, но реката е плитка, така че джапаме в реката. Реката е света. Но джапаме в света, искаме, не искаме, ние сме в този свят. Така. За брат Павел виждам един БТР, който се движи по лек наклон в гориста местност. БТР е автомобил. Военна машина. Военна. Военен. Съдеходен автомобил. Да, голема проходи. Така, за брат... Съскръвни си, скочи ми името. Съскръвното. Да, Димитър. Ярчев, Димитър Ярчев. Съскръвното. Един от старите видове кантари, които са с два съда и стрелката се уравновесява, ама все още трепери. Ще се нормализира кръвото. Сега, нагоре, а надолу, ма ще се нормализира. За изцеление на различни болести. Един скенер минава през човешко тяло. Проверява дали... Господ ни проверява на неговия скенер дали сме здрави, защото ние може да си въобразяваме, че сме болни. А пък да сме здрави. Да сме си внушили, че сме болни. За изцерените от рак. Значи виждам ученички в сини престилки с бели якички в класна стая. Всички, които са изцерени от рак. Да се хваща за Евангелието и да стават Христови ученички, ако искат да оцелеят, защото има предупреждение. Демона като излезе от човека, отива в безводни пусти места и не намира покой. Демона на рака нема покой и се връща. И ако намери човека, къщата му празна, отива и довежда 7 по-зли от него, може да си представите от рака кой е по-зъл, те болна смърт. И влизат и унищожават този човек. И аз, който ви говоря, тук се намирам в Божието присъствие, съм свидетел на такива хора. Бог ги изцери от рак, след 2 години, след 5 години, след 10 години. Едната почна да говори вицове против Бога, на другия ден се разболя и умря. На другия ден се върна рак. Когато почна да говори вицове против Бога. Бог те връща от смърт в живот и вместо да благодариш, почваш да говориш вице. Другата след 10 години. След 10 години жива и здрава рак на белия дроб, чакаха 5 лекарите, бяха дали 4-5 дни живота. Отива поканени на гости с сестра ми, почерпили по едно кафе, нека всеща.
лекарите я срещат от първите стъпват, стават чудеса, ето ти си едно чудо, стават чудеса. И като излизаме на вратата, ами впрочем аз никога не съм била болна от рак. На другия ден е болна от рак. И аз се предлагам на болен ребята да се молим и да си Савка. Отново се е върнал рака. 10 години е здрава. Доктор. А доктор беше. И сестра ми стана там и каза, късно е, с нощи е починал. Разбирате ли думите на Исус, че са 100% истина? Връща се, наднича там и тая говори вицове против Бога. Охо, къщата е празна. Святия Дух се е отделил. Ангела го няма. Може ли твой ангел? Аз вярвам, че всеки кръстен човек си има ангел. И когато един човек хоче да говори вицове против ангела го оставя. И какво става с неговата къща? Празна. И онзи пристига. Затова всички изцелени от рак, ученички на Господ Исус Христос, приемат Исус, ако не са кръстени, да се кръстат. Ако не са изповядали греховете си, но за да бъдат изцелени, те са изповядали греховете си, да се държат за Бога и никакви други странични учения. Бягайте от тия фалшиви учения. Карен там. И последно, за символа на вярата, една редица оръдия, само че не стрелят. Само стоят. Така, добре. 435. Бисът лъскав, красив и голям. Не е за мен. Сестра Цецке, давай топ. Ако я знаеш. Сестра Снежана, нема ли да свириш? Не, не. Имам предложение. На някоя песен, като ние знаем мелодията, може да изчитаме текста. Все пак. Ако не знаеме мелодията, да, може да четеме текста. Да го прочетеме, като не знаем. Може и да я знам, но трябва да ви... Е, Панчо я знае сигурно. Това е стара песен. И после две песни подред.
716. Слава, слава на Иисусе. Тоа е лад и беден грешник. Ти жадуваш очищение. О, е лад и беден грешник, чуй Исус как те зове. Като всеки благ утешник иска радост да даде. Пачо тая стара евангелска песен, пачо трябва да я знае. Ти жадуваш очищение. Замоли се, радост ся още те обле. О, ела, чуй той. Ще я прочетем. О, ела ти беден грешник, чуй Исус как те зове. Като всеки благ утешник иска радост да даде. Ти жадуваш очищение. Сам моли се, а радост цял ще те облей. О, ела, чуй, той зове. Поход, грах, служи той бреме в подножието на кръста и ще дойде славно време за тебе, чуй от Христа. Ти жадуваш очищение, сам моли се, а радост цял ще те облей. О, ела, чуй, той зове. Вече свети той сияние. При Христа греха служи. За богати и за бедни той спасение приготви. Ти жадуваш очищение. Сам моли се, а радост цял ще те облей. О, ела, чуй, той зове. О, Спасителю благ 718. Надявам се, че знае. Спасителю благ, що смени е пред теб, та ни помниш ли во всеки час. Всеки час и минут, а ти мислиш за мен скръп и гра.
спасал твоя глаз. Ако трудности, то сатана победит. Ако няма масили в борба, нам же Бог е пред мен, той се сможете смири. Мен греха смощната си ръка. Знам, че Бог е пред мен, той се сможете смири. Мен греха смощната си ръка. Ако вярата в мене отпадне съвсем и борбата отпадна в духа, и тогава подкрепа пак има за мен и изчезва от мене страха. И тогава подкрепа пак има за мен и изчезва от мене страха. Слав съм аз, Господи, ще те хваля, Христе, за разчудните твои дела. Ще живея с теб, все напред ще вървя, ще въставам на Бога хвала. Ще живея с теб, все напред ще вървя, ще въставам на Бога хвала. И на ангела на пергамската църква напиши. Тъй казва на който държи двоострия меч. Зная делата ти и де живееш, там дето е престолът на сатаната. И държиш името ми и не се отрече от вярата ми. Дори в дните, когато верният ми свидетел Антипа беше умъртвен между вас, среди които живее сатаната. Но имам малко нещо против тебе, задето имаш там някои, които държат учението на Валама, който учеше Валака да вкара в грах синовете Израилеви, та да ядат идолжертвено и да блудстват. Та и ти имаш някои, които държат николаитското учение, което мразя. Покай се, ако ли ни скоро ще ти дойда, и ще вляза в бой против тях с меча на устата си. Който има ухо, нека чуе, що духът говори на църквите. На оногова, който побеждава, ще дам да яде от съкровенната манна и ще му дам бяло камъче и на камъчето написано ново име, що никой не знае, освен оня, който го получава. Амин. Пергам е град в римската провинция Асия, столица на Аталитското царство или днешна Анталия, която е много известна със своята красота. Тя е в Турция сега, Анталия. В 133 година преди Христа това царство е завладяно от римляните, които построяват храм на поклонение на императора, който храм е наречен, сега тук прочетахме, където е престолът на сатаната. Това не е от вчера, големите държавници им правят храмове и ги слагат там, мумилизират ги още от по времето на египтяните и хората ходят там и се покланят. От това трябва да разбереме, че такъв храм имаше и в България и той се казваше Мавзолея на другаря Димитров. И там учителите водеха децата на България да отидат и да се покланят на мумията на другаря Димитров. А това е идолопоклонство. Ето го идолопоклонство. На Пергам. А пастирите на църквите в Пергам са учили християните да се покоряват на върховните власти и да ходят и да някои от християните да ходят, нали, и да се покланят на император.
на император. А тая дейност Господ казва, че я мрази. Тая дейност Господ я мрази. И когато аз съм свидетел, по телевизията дадаха, когато разрушиха мавзолея, как некои другари плачеха. По телевизията ги дадаха как кронат сълзи и плачат за мавзолея, за техното капище. Да. Какво беше това? И капище? А кой беше това, дето от СДС-то министър? Той беше министър на правда. Евгений Бакарджиев. Евгений Бакарджиев. Това ще му се зачете в небето, че е ликвидирал това капище. Но за съжаление има такива капища по света и едно такова капище е в Москва, да, на другара Ленин. На една екскурзия и нас ни прекараха оттам пред това капище да се поклониме на императора другара Ленин. И когато отидах и влезнах една дълга опашка, но нали, ние сме българи и сме такава група екскурзианти, направиха ни, нали, там. Излагаха тия една делегация, вика, от България идва, това ти делегация, екскурзианти. Пуснаха ни там и когато застанах, Ленин се опънал там, нали, лежи, и аз застанах срещу него и вика, Ленин, нема да ти се поклона. Аз обаче предпочитам да съм никому неизвестен човек, отколкото велик мъртвец като тебе. И тия са сините, и се забавих се малко, и може би те си мислиха сините шапки, че се моля на другара Ленин. Викат, осторожно, осторожно. Викам, добре, добре. И се прибирам тук, у нас сме се събрали, и съседите беха такива християни от Божия църква, техната дъщеря идваше при нас, Петя се казваше, и ме питат, сега като се върнах, нали, Москва, попитаха ме, някой ме попита, някой в... всички сме от църквата, нали, хора на църквата. Ходи ли в Москва? Поклони ли се на другара Ленин? Викам, е, сега ще ви кажа как съм му се поклонил. И като го разказвам това, на прозорец се обажда на Петя Брозаев. Петя, веднага се прибирай! Веднага се прибирай! Казах, че тия християни ти е заболяло, че съм казал тия думи за поклонението на другара Ленин. И сега, какво означава това? Това, че Москва, какво означава там Кремъл? Какво е това? Където? Кой е там? Какво пише тук? Кой е там? Престола на Сатана. Врага. Не само там. На човешката спасение. Къде е тоя Чавдар Драгойчев, не искаше да се молим и на Исус? Бакай, кой бе? Бакай. Бакай? В Бахай също има мавзолей. Да. И иранците ходят да му се кланят. Да. Бахаисти. В Хайфа, еврейския град, да, Хайфа, има една огромна градина, такава, която е бахайска градина, да, да, и вътре е едно подобно на мавзолей пространство, където няма нищо, наслагали пак цветя вътре, обаче трябва по чорапи да се влезе, много тихо, много смирено. И там да се поклонят на бахай. Вероятно, да. Е, кой е това? Еми, да. Идолопоклонство. Да. И кой учеше израелтарите на идолопоклонство? Валам. Да. Валам. А, и Ахав. А и по-надолу казва с Изавал. А там в Пергам какво казва тук за... Ще се върнем тук на... Зная делата ти и де живееш там, дето е престолът на Сатаната, и държиш името ми и не си се отрекал от вярата ми, дори в дните, когато верния ми свидетел Антипа биде умъртвен между вас, среди които живее Сатана. Колко ли верни свидетели са били умъртвени, да, и между нас? Да.
и между нас. Но за Антипа прочетах, че Антипа е бил опечен в месингово курито. Бил изпечен в месиво и въпреки това някои от християните не са се отрекли от вярата. Защото не са искали да се поклони, той не е искал да се поклони на храма на императора. На храма на императора. Сега може да дойде друг император. Тук ние трябва да внимаваме, този император е бил Домициан, който е преследвал християните и римляните са карали. Той убива християните, а други християните ходят да му се поклонят на него, на императора. И така, по-надолу четем, но имам малко нещо против тебе, защото имаш там някои, които държат учението на Валама, който учеше Валака, да вкарам грах синовете Израилеви, та да едат идоложертвено и да блудстват. Ето го идоложертвеното, което е по наше време, нали, поклонение на държавници, на мъртви държавници. Тъй и ти имаш някои, които държат николаичкото учение, което мразя. Покай се, ако и не скоро ще ти дойда и ще вляза в бой против тях с меча на устата си. Тоят остър меч ние го четеме в първа глава. Той държеше в дясната си ръка седемте звезди, а от устата му излизаше двоостър меч. Лицето му сияеше като слънце сияе в силата си. Останалите пък видоха убити с меча излизащ от устата на оногова, който седеше на коня и всички птици се наситиха с плътта им. А тук да видим какво е правил Валам. Израил живя в Ситим и народът начина да блудства с дъщерите на Моаба. И приканваха те народа да принася жертви на боговете им. И народът ядеше жертвите им и се кланеше на боговете им. И прилепи се Израил към Паал Фегора и разпали се гневът Господен против Израиля. И каза Господ на Моисея, вземи всички началници народни и ги обеси пред Господа срещу слънцето и ще се отвърне яростният гняв Господен от Израиля. Финеес, син на Елеазара, син на свещеник Арона, като видя това, стана и сред обществото и взе в ръка копи и влезе след израелтянина възпалнята и промуши и двамата израелтянина и жената в корема и престана морът на синовете Израили, а умрелите от мора бяха 24 000 души. От това, че някой учеха и съблазниха, Валам съблазни, той не съблазни, а каза на Варак да прати красиви жени там в стана и да почнат да блудстват. И дали и сега няма такива съблазни от църквите? Дали няма такива съблазни? Ела в нашата църква, имаме хубави момичета, ще оженим сина ти за хубавото момиче или нещо обратно. Но какво става след това? След като беха избити тия 24 000 души, след известно време Господ заповяда на Моисей да унищожат Моав, да нападнат моавците и да ги избият. И наистина имаше голямо поражение между моавците, но след свършването фактически на войната Бог заговори на Моисей и каза, защо оставихте жените? Жените, които съблазниха войниците. Защо ги оставихте? И вижте какво пише, какво казва пророка. Па им рече, защо оставихте живи жените? Ето те по съвета на Валама бяха станали причина синовете Израилеви да отстъпят от Господа, за да угодят на Фегора,
Затова и дойде оная поразия върху народа Господен. Той ще съди сиромасите по правда и делата на страдалците в страната ще решава по истина. С жезъла на устата си ще порази земята и с диханието на устните си ще убие нечестивците. Във Второ Солунци четем: тогава ще се открие беззаконникът, когато Господ Исус ще убие с устата, с дъха на устата си и чрез блясъка на своето пришествие ще изтреби. И по-натам знаем в числа е описано, че той заповяда всички жени да бъдат избити и всички млади жени, момичета, които не са познали мъж, да бъдат оставени, а другите да бъдат избити заради това, че са съблазнили. Разбирате ли колко е ревностен Господ за своя народ, за църквата си и оние, които внасят съблазни в църквата, да си дават сметка? А вас, които оставихте Господа, забравихте моята свята планина, готвите трапезе за гада и разтваряте пълна чаша за мини. Ония християни, които правят трапеза за гада, за магиосницата, за чародейката и разтварят от пълна чаша, пият пълни чаши за щастието. Мене е богина на щастието. Вас, магиосници и поклонници на тая пълна чаша, на тая, има такава, сега немаме ние, ама има всека есен, на кой беше Диониси. Там пият с пълни чаши на Диониси, правят си лаврови венчета и една година в Ямбол, един, какво стара там? Един рейс катастрофира и загинаха 20 души. За съжаление, и негово величество цар Симеон беше на този празник с венец от лозови пръчки и там хваляли Диониси. Абе то е същото, дали е Мани, дали е Диониси, какво е това? Идолопоклонство. И Господ е ревностен за тия, които го вършат. Затова тъй казва Господ: вас обричам на меч, всички ще наведете за клане, ще се наведете за клане. Защото виках и не отговаряхте, говорих и не слушах, но вършихте зло пред очите ми и избирахте онова, каквото ми беше неугодно. Затова тъй казва Господ Бог: ето, рабите ми ще ядат, а вие ще гладувате. Рабите ми ще пият, а вие ще се мъчите от жажда. Рабите ми ще се веселят, а вие ще се бъдете в срам. Рабите ми ще пеят от сърдечна радост, а вие ще пищите от сърдечна скръб и ще ридаете от съкрушен дух и ще оставите името си на моите избрани за проклятие и тебе ще убие Господ Бог, а рабите си ще назове с друго име, с което, който се благослава на земята, ще се благослава с Бога на истината, и който се кълне на земята, ще се кълне с Бога на истината, защото предишните скърби ще бъдат забравени и скрити от моите очи, защото ето, аз творя ново небе и нова земя, и предишните няма вече да се споменуват, нито на ум ще дойдат, нито на ум ще дойдат. Тъй ти имаш някой, които държат николицкото учение, което и аз мразя. Това се отнася и за Пергам, но дали нема и в нас, в България, николицко учение? Николицкото учение, говорихме миналия път, пак в предните глави говори за тях. Явно Господ мрази това учение. Епископ Николай е един от 7-те дякони, който е бил апостол, и в неговата църква е допуснато, нали, да се проповядва поклонение, идолопоклонство,
и говорихме вече за това идолопоклонство и за това Господ мрази техните дела. Некъде съм чел, че в църквата на епископ Николай е имало красиви жени, облечени, леко разголени, които са канели минувачите да дойдат на църква и така като дойдат на църква да чуят Словото Божие и да се покаят. Такива жени има по публичните домове по Америка. Аз бех в Кипър и там ме поканиха да се моля за това души, брат и сестра, които бяха тежко болни. Те бяха много богати. Може би, нали, аз съм ми казвал, една от стаите беше по-голяма от салона на църквата. Нали, такива стаи имаше в жилището им. А вратите им бяха, може би, колко тази врата и половина, си се отваряха така, се отваряха вратите. Вътре всичко беше локс, нямаше живот. Тая сестра, която ме покани, тя сестра Ваня от Полина Ливада я познава, сестра Елена, тя живее там в Кипа. И тези хора плачаха, ридаха, имат много пари, много са богати, много голем дворец, нали, големи стаи, големи луксозни обзавеждания. И когато аз се молех, Господ ни преговори и казва: този дворец е построен с парите от публични домове в Америка. Не мога да го благословя. А Бог казва чрез Мойсей: дома на Господа да не се внася блудничка заплата. Заплата от блудница и заплата от продадено куче. Все. У нас дойде една майка с дъщеря си, изплакаха двете и майката каза, че бащата на това момиче кара дъщеря си да ходи да проституира по магистралите. Оттам по магистралите чужденците дават, плащат с златни предмети. Златни пари, златни пръстени. И тя ги носи и ги дава тия златни пръстени предмети в Божия църква. От това време се строеше църквата там на... как се казваше улица? Друмен. Васил Друмен. И аз си казах: спри да даваш тия златни предмети в Божия църква, защото нашеш проклятие там в тая църква. Но един от братята пастири ми е срещна, тогава се събираха в Петър Берон и ме подбра, почна да се карат с мен и вика: тире бе, кой си ти бе, ти ще даваш такива съвети на хората? Кой си ти бе? Немаш право да даваш такива. Напротив, имам право. Когато хората ме питат какво да правя с тия златни предмети, аз трябва да им кажа: заплата на блудница да не се внася в Божия храм. Това не е твоя работа. Той е Божий храм, ще ви изгонят оттам. Изгониха ли? Да, да. Изгониха. Изгониха. Защо? Защото Сатана си иска храма. Тук има мои златни предмети, са внесени вътре от проститутка. Не може. Така и Николетите. Защо ги мрази Господ? Мрази това дело. Мрази и това дело, чрез което е построен този храм. С златото на проститутките. Нямаше ги проститутките, докато беше правителството на Бойко. И сега до Камарци на всеки завой проститутки отново се появи. Какво става? Какво стана
с новия министър на вътрешните работи? Защо ги пусна пак? Това е мерзост пред Бога. На всяка отбивка човек не да отбие. Чака проститутка, разголена и чака там. Харесва ли това дело Господ? Мрази ли го това дело? Мрази го, разбира се. Мрази го и върху България пада проклятие. Да дадем свобода на проститутките и на обратните, да им дадем да правят какво си иска. Мрази това дело. И по-надолу обещанието. Покай се, ако ли не скоро ще ти дойде и ще вляза в бой против тия, които съблазняват народа, тия, които носят учението на Балам, тия, които носят учението на николитите. А николитите, между другото, е и фарисейския квад. Ние да бъдем добре, ние да бъдем богати, ние давайте десятъци, давайте, его сега, Божидар иска да ходи и да работи, иска момчето да работи. Ама тия богаташи, сега в махлата там има две църкви. Киро, какъв беше там? Японица ли беше? Киро Японица е пастир. Отиваш при Киро Японица и му казваш, дай ми 300 лева да отида на работа в Белгия. Ти си пастир. Давайте си десятъка. Давайте десятъците, за да си купиме самолети. Който има ухо, нека чуе, що Духът говори на църквите. На оногова, който побеждава, ще дам да яде от съкровенната манна. От съкровенната манна. Коя е тая съкровенна манна? Която храни Израел в пустинята. В Новия Завет, коя е съкровенната манна? Съкровенната манна е тялото на Господ Исус Христос. Ония, които ядат тялото му, ще ядат небето от тая съкровенна манна. Ония, които ядат символи, няма да ядат от нея. Няма, защото той го казва, аз не го казвам. Защото Божия хляб е онзи, който слиза от небето и дава живот на света. А те му казаха, Господи, давай ни всякоя това хляб. Исус им рече, аз съм хлябът на живота. Който дохожда при мене, няма да огладне. И който вярва в мене, няма да ожадне до века. Аз съм хлябът на живота. И така, другата събота, ако ще Господ и ако сме живи и здрави, ние ще ядем от хляба на живота. Ще ядем от тялото Христово и го правете с вяра, правете го с твърдата убеденост, че ядете тялото заедно с този хляб, който ще ядеме. Ядеме тялото на Исус и той ще се вселява все повече и повече в нас. Но трябва да се чете Божието Слово. Сега някои братя така си изказаха, че идваме на църква, четеме Словото, пееме песни, хваления, помолиме се за болни, за себе си, за нас и това е живота на християните. А те искат нещо да прави, нещо да работи. Ами добре, имам нищо против. Работете бе, братя, работете. Ама какво да работи? Ами разнасяйте Евангелие. Излезте и работете. Аз познавам такива хора, които всяка неделя след служба от Баптистката църква, от 50-та църква, Тошко Диамандиев, отива в Южния парк и почва да свири на китара и хората почва да идват около него и той почва да ги проповядва и да ги приканва. Повярвайте. Идете на църква. Знам, нали, за тия баптисти, които познавах, че те всяка неделя след служба отиват по болниците. Отиват по болниците и търсят, питат някой болен, нали, питат от църквата има ли някой болен и като отидат при болния, молят се при болния, говорят на тия, които са там около този болен,
и вършат нещо. Понеже ме попитаха едни братя, еми, какво да правим? Има работа, стига да искат. На генерал Михо Михов, дъщеря му, се качва в една кола, една Волга на времето, и тая Волга е вземал на друг генерал сина му, сина му е на 5-16 години, и са накачали синовете на генералите, и като се треснат в една върба там, потрошени, и неговата дъщеря с чупен крак, вързали и крака така във въздуха, нали са едни такива телове. И жена му ме заведе в болницата, не, беше карантина нещо, обаче, нали, тя е жена на генерал, уредиха там, пуснаха ми. Моля се, жена му се казва Светлана, моля се за Светлана. И там лежеха още две-три болни, две болни беха в тая стая. И аз си давам съвет, нали, да вярва Бога, да се надява на Бога, да се моли, като лежи, да вика към Бога. Господ ще пове, ще зарасне кръка. Бог така е направил, че костите да зарастват. Нали, сега са гипсирани, но те ще зарастат. Пак ще тича, пак ще ходи и си тръгва. И другите жени избира. Ей, ама за нас нема ли да се молиш? Ама искате ли бе? Ама искам. Ама разбира се. Разбира се, че се помолим. Айде да отричате се по мирния договор. Обаче на брат Христо обадиха ми се да не говоря не този Христо, друг Христо. Негов родина беше болен и умираше човека. В болницата и му казва: брате, искаш ли да живееш? Искам. Трябва да си изпадаш греховете. Ние 50-ти се изповядаме на Господ. Ние ли си? Православните си изповядаме. Виж какво, аз не искам на мене, изповядай се на брат Христо. Кажи греховете си. Ами аз нямам грехове. Така ли? Нямаш грехове. А да се помолим. Добре, щом па си нямаш грехове, Господ ще ти изцели. Само че апостол Йоан казва нещо много страшно. Който каже, че не е съгрешил, прави Бога лъжец. Прави Бога лъжец. Е, съгрешава съм, ама не чак толкова. И аз, ние се молим и аз виждам видение. Едно много хубаво момиче е седнало на колената на нашия брат, той го е гушнал. И аз му казвам, има ли такова нещо? Ти си изневерил на жена си с някакво младо момиче. Не е вярно. И викам, чао. И напусна, Христо остана. И ти като излезе от вратата, той като почна да пищи, ама пищи, вика, олеле, олеле, Господи, милост, милост, Господи, помощ, милост. Дойдоха сестрите, тичат разни, бият му инжекции, стана паника вътре в това. Обаче, по едно време той извика брат, ела, ела, и му казал на уход. Изневерявал съм на жена ми и то с много момичета. И щом го каза, вика, и кризата престана. И дойдоха лекарите и той, добре съм. А, овладяхме положението. Лекарите овладяли положението. Но там имаше 7-8 души в тая стая. И аз тръгвам от човек на човек. Защото като се обадиха тия в стаята на Светлана, викам, сигурно и тия хора искат да се молим за теб. Отивам при първа, викам, искаш и за теб да се молим. За мене има кой да се моли. Не, ти не бери грижи за мен. Добре, нямам проблем. Отивам при втория. Не искам да се моли. Аз съм атеист. Отивам при третия. Ами оле, викам, накрая там питайте го да не хода чак до края. Иска ли да се моли? Той не иска, бе. Той е евреин, вика. Той се казва Аврам. А, Аврам ли? Я чакай да отида при него. Авраме, знаеш ли кой е Аврам? Е, как да не знам? Може ли да има евреин, който да не знае кой е Аврам? Ами Аврам вярваше ли в Бога? Па вярваше. А ти вярваш ли или не вярваш, Аврам? Ма вярвам, бе.
А искаш ли ти християнин да си прав? Ма как да не искам бе? Помоли се! Всички останали отрекоха и казаха, не искам да си мол. И... А това беше друг случай. Моли ми си за една сестра в интензивно отделение беше там. И още един мъж в същото отделение до нея. През това отделение, ама така те стаите отворени, тия помещенията отворени. Отива при него и вика, молихме си за тази жена, Бог да и цели. А за тебе искаш ли да се помолим и за тебе? Той вика, абе, какво да ти кажа? Искам и се, ама нямам пари. Викам, кой ти иска пари, бе, човек? Кой ти иска пари? Аз не съм ти дошъл. Ма аз мисля, че ходиш, вика, от човек на човек и се молиш и искаш да плащам и тук за молитви. Няма такова нещо. Давай да се молим. Така че, брата и сестри, има работа. Ето ми една работа. Неделя имаме някои болни хора. Идете при тях, работете, говорете. Отивате некъде на гости, канат ви на гости. Отивайте. Отивайте. Да се молим и за тия хора, за които има откровение, че някои хора се спъват, някои падат в реката, някои падат от големи височини и пропасти. Това са само предупреждения. Това не значи, че те ще паднат. Не значи, че ще се удавят. Не значи, че ще загинат. Но това са предупреждения. Един ден, една нощ, сънувах сън, че се намирам на кръстовището между Долно Камарци и Горно Камарци, точно на кръстовището, в нивите на гъла е изкопан една яма и там стоят брат Фоти Янев и брат Костадин Бранков. И пристига един мой съученик и казва, понеже те са представители на кръста, а аз съм представител на петолъчката, понеже ние ви говорим и свърлете петолъчките от домовете си, а аз съм представител на петолъчката, те ще умрат. Те ще умрат. Човека се казваше Атанас Кюркчийски. По-късно научих, че той и брат му са служители на Държавна сигурност. И аз отидах при Костадин Бранко и от Янев и им казвам, така и така сънувах такъв сън, че вие сте представители на кръста и че другарите с петолъчките ще ви ликвидират. Затова какво казва Господ в пророк Езекиил? Ако някой види, че някой човек го грози смъртна опасност и не го предупреди, он не ще умре заради греховете си. Но ти, сине човешки, ще изискам кръвта на този човек от главата. Защото ти видя опасността и не го предупреди. Затова не се сърдете на човек, който е сънувал сън за вас, че ви грози някаква опасност и ви казва. И ви казва. Сега, ако оня човек обаче, който го грози смъртна опасност, вземе мерки, вземе мерки да се покая, да не ходи по оброчищата, да не върши това и това, макар и да съм казал, че ще умре, той непременно ще живее. Той е вземал мерки, покаял се и ще живее. И какво направиха тия двама братя? Брат Костадин Бранков се скри. Изчезна за около един месец. Казаха ми, че се е скрил в някаква вила. Някаква вила. А брат Фоти Янев се качи на вола и каза, брати и сестри, другата неделя ще продължим. Ако е Божията воля. Но ако Бог е решил да ме вземе,
аз съм готов. Слизал там вола, тръгва си към къщи и аз сънувам сън, че от източната страна на сградата на Пирогов, там аз съм лежал, когато си чупих носа и правих операция, от източната страна. Той като минава по тротуара и излизат някакви лъчи. Облъчиха го, той падна, караха го в Пирогов и от Пирогов го изкараха мъртъв. И най-страшното е това. Когато Фоти Янев говореше на Парчо Киро, църквата беше пълна до вратата и стояха хора по тротуара отвън и слушах. И от отрядниците дойдоха от отряда и казаха да се затворят прозорците. Защото така се правило агитация. Затваряха прозорците, хората отвънка да не слушат. И аз го сънувам. Брате, сигурно си на много хубаво място в небето. А той казва, не е така, брат Петре. Много съм зле. Постоянно падат огнени, въглени върху главата ми. Жар пада на главата. Защо? Защо това е Слово Божие? Такъв добър проповедник, може ли това да е истина? Видя опасността и каза, аз съм готов. Аз не смея да кажа, че съм. Вие готови ли сте? Някой от вас готов ли? Смеем ли да кажем, аз съм готов. И затова ще има такива изненади в небето. Ако имаш такова предупреждение, вземи мерки. Какви мерки? Кай се, ако си изгрешил нещо, ако си откраднал, върни го. Ако си скърбил някой, поискай му прошка. Ако си залетял да ставаш министър или нещо друго, да правиш някакви далавери, бягай. Ако лъжеш, спри да лъжеш. Защото Господ не се шегува. Господ не се шегува. Ако разпространяваш това учение на николаитите или това учение за просперитета, какво е това? Това е съблазън. Християните трябва да бъдат милионери и милиардери. Как ще станеш милионер? Как ще станеш? Като китайците казват, че всеки човек, който получава пари, за които не се е трудил, е крадец. Защото други са се трудили и не са ги получили. Всеки, който получава пари, за които не се е трудил, е крадец. Други са ги са се трудили, не са ги получили. Така е. И сега идва тук при мен Стилиан. Я като биче, нали, дай ми пари за квартира, дай ми пари за ядене, дай ми пари, ма хващай се на работа, бе, уче. Ма хващайте се на работа, бе. Откъде да ви взема аз тия пари? И сега аз сънувам сън, че съм срещу сградата на МВР и там един лозунг, отгоре на лозунга пише злоупотреба с финансови средства. Злоупотреба. Слушай ме, Божидаре, да чуеш. Тук идва една сестра и казва, ето ти 100 лева, идва друг брат. Ето ти 50 лева, с тия пари да се напечатат мирни договори. А ви идвате и казвате, дай ми за дърва, дай ми за това, дай ми за храна. И аз вместо за мирни договори ги давам за храна. А Господ иска да се дадат за мирни договори. Иска да се дадат за Евангелие. И парите на църквата трябва да се дадат за Евангелие, за Библии, за да се спасяват души. Ако има повече, имаше един случай, тук дойде един брат и каза, дай 300 лева на Божидар да си купи дърва. И аз му ги дадох. Аз му ги дадох, той каза, за дърва на Божидар. Ама сега, когато той е казал за мирни договори, и аз да ти дам на, нали, за нещо друго, какво правя аз? Престъпление. Но казвам ви, няколко пъти ви предупредих, не ми давайте никакви пари тук. Не желая да се занимава с никакви пари. И благодаря на Бога, от няколко събъти
хората спреха да дават никакви пари, а ако се дадат някакви пари, миналия път, по-миналия преди 5-6 съботи, едни хора дадаха една сума и казаха на Марето да се дадат за ремонт на църквата, да се дадат за отопление. И аз не мога да мърдам от това, което хората казват. Защо? Защото волята на дарителя е закон. И това закон не трябва да се нарушава. Ако го нарушим, тъпчеме закон. Така че прощавайте, брата и сестри, но помагайте на тия хора. Помогнете на тази Елия сама, нали? Ели от Герман. Нема дърва. Трябва да и се купат дърва. Има ли двама братия по-така? Сега аз да тръгна да се занимавам с тая работа. Ако ще Господ след един месец и половина, почвам 88-та годишнина, на 88 години да тръгна да се занимавам с дърва. Ако има такива братия да се обадят, ще съберем пари да купим на това момиче, да не мръзне зимата. Миналата зима казва, нека ми посинели, вика ръцете от студ. От студ няма кой да й купи дърва, тя е сама. Също така и за божитари, за други, които мръзнат, които... Е, това е благородно дело. Защото, когато имате вие проблеми, тогава Господ ще си спомни, че сте помогнали на сиромасите. Така че има работа за християните, стига да има желание. Добре, имате ли нещо да питате по тая глава? То не е цяла глава, а само за Пергам. За николаитите и за валаамите бягайте от блудство и идоложертвено. И внимавайте да не внесете такива грехове в църквата. Защото всеки друг грях е вън от тялото, а блудството е в тялото и така се осквернява Божия дом. Има ли някой нещо да пита? Няма. Искам нещо да питам. Преди 3 съботи аз бях предложила, може би 4, да се молим за Вержиня и брат Николай, които живеят така на семейни начала от 20 години. Тогава брат Христо, не? Да. Видя видение, че в краката на Николай има една малка змия. А брата каза, това е духовно прелюбодейство. Аз им предадох това, което се видя тук, защото те ме помолиха да се молиме за тях. Да. Защото той беше паднал на патерици и така вече 6-7 месеци заздравя счупеното, но не може да ходи. Казах, имате грях, трябва да се покаят. Каза, да, те се покаяват, молят се, обаче той не иска граждански брак. Така. Еми тогава църковен. Така, синът ми каза, тогава направете църковен брак, защото той няма юридическа стойност. И така, утре са извикали свещеник от църквата, ще дойде в тях и ще направят църковен брак. Това добре ли е? Добре, слава на Бога! Благодариме на Бога! Ето го, ето ги, слушайте се в тия откровения. Понея, които живеят на семейни начала, си имат змия в къщата. И тая змия ще ги ухапе. Рано или късно. Рано или късно те ще пострадат. Затова, нали, дали са възможност на такива хора и казват, оправдават се, че нямат пари за сватби. Нема нужда от големи пари. Нали, аз съм свидетел на брат Георги и Теменушка, когато подписваха, отидахме там в Осогеница. Нали, те застава, аз съм им свидетел, граждански брак. И брат Георги, айде давай тук, какво трябва да разписваме и да си вървиме. Те ми, ма чакаме, не става така, то трябва да се прочете. Ба какво ще ми четете, няма нужда да ми четете. Обаче тя в името на народа, Народна република България,
нали, лицето еди кой си и лицето еди кой си решават да сключат брак. Прочете и той и подписаха се и готово, разписаха се. А айде оттам в църквата, венчаха се и какво страшно има от това. Ако пък нема нужда от сватби, нема нужда от големи тандари, но за младите, които се венчават, естествено по-хубаво е да има и сватба. Но не такава, каквато я дават по християнската телевизия, един свири с кралне, тук стоява една шапка отгоре и уния слагат, пърлят 100 тачки, 50 тачки, му пълнат шапката с пари и това е сватба, да, християнска сватба. Такава ли е християнска? Не. Това ли е християнската сватба? Не. Да извинява брата, дето я пуска там по телевизията, но хората се радват на тия сватби. На сватбите може да се развеселят, да поиграят хорора, ченица, кючеци, каквото искат, но главното е благословението, да получат благословение от Господ. И ние сме свидетели на такива две сватби с сестра ми, сме кумове. А един чуваш ли се, бе? Ние имаме внуци, сега ще се женим. Ма внуци, не внуци, бия, трябва, бия пред Бога не сте жени. Как не сме, па не сте? И мъжа отива на Витоша, сяда по теро да рода си почине, изведнъж вика, небето като че ли се отвори и небето се пее Аве Мария. Дали? Някои не я признават тая песен, протестантите и... Слава на Майчицата Божия. За прослава. Не била, нали, това била песента на Мария Магдалина. Аве Мария пеят ангелите. И в тая песен Христо чува. Христо, ти защо не искаш да се ожениш за Здравка? А те имат внуци. Връща се от войната, Здравче, търси кумове, ще се жени. Тя казала, абе не говори глупости, бе. Нема, тя мисли, че се подиграва. Не се подиграва, стира. Абе не се подиграва, бе. Важда се на сестра ми. И сестра ми взима малкият Тошко и отиват и стават кумове. А другия случай е пък, една сестра, за която, нали, Панчо имаше откровение, че сина й вижда магара и той като каза магара и тя се разсърди, вече не идва при нас, та сина ми да не е магара. Ма викам, чакаме, той Панчо не е виновен, вижда магара, сега какво да прави? Изключете си телефоните. Сина й... Ти много говориш. Говорят, звъни тук. От години ти не спре да говориш, а ще го забравиш. Трябва да се иска. От цял ден говори. На вратата да се напише, телефоните на вратата да се изключат. И идва снахай, какво да правим? Аз съм бремен. Времена, небремена, ще горите двамата фала. Кво трябва да направим? Казваш му, напускам те, ако не се венчаем. И той си съгласява. Аз се не работи в полицията, полицая. То не е вярващ човекът. Но си съгласява, женят се, ражда им се, едно момиченце, то вече е голямо. И тогава ние с сестра ми отидахме и станахме кумове. Но той още не годува за това, че се е венчал в църква, но пък и жена му и детенцето са живи и здрави. Молиме се за него, Господ да го докосне. Той чита, че е постъпил против убежденията си. И тези двамата молят да се молиме за тях. Ще се молим и за тях, Бог да ги укрепи във вярата. Това, което е... царувал
Цецка, за брат Димитър Количев. Това са дръвчетата, които са с наранени корени. Те са наранени корени от родители, от прародители, от този атеизъм, от това безбожие. И ние трябва да им помогнем да се засадат, да се грижим за тия хора, да израстат, да се укрепат във вярата. И така, те си преминаха здравка и Христо, обаче си отидаха вече като вярващи. Тогава и децата им повярваха, синовете им повярваха. За това, че това, ето ви работа. Виждате ли работа? Имате ли около вас хора, които живеят така? Има. Християни? Да, при мен има. Има. А кажете им, ей хора, като се събудите, ще отговаряте, защото е писано. Блудниците, прелюбодеите ще бъдат вън от Божието царство. Говори се за непокаяни блудници и прелюбодеи. Защото църковният брак няма юридическа стойност, а гражданският брак има. И затова той е Николай, моят близък, не искаше граждански брак. Но като им предложихме да направят църковен, той се съгласи, защото имал имоти, това, онова, на жена му да не дойдат имотите и така. Абе, ще ги носим или но не смати имоти. Еми не иска човек, обаче сега е съгласен за църковен брак и утре ще го направят. Слава на Бога. Слава на Бога. Това е да получат благословение, да са благословени, да спасат душите им. А имотите ще останат тук. Ама да останат на децата ви. Ама и децата ви няма да ги занесат този на свят. Защото в Израел не можеш да имаш земя. Можеш да я ползваш. 49 години. И след това идва каква беше тая? А, 7-те, те са през 7. Да, благословената година, където на тия 49 години можеш да я продаваш, но я продаваш да се ползва за 5 години, за 10 години, така. А не като в България, внуци и правнуци стават наследство. Не може да я наследиме. Какво ще наследиме? Наследиме или вечен живот, или вечна гибел. Това ще наследим. Или вечен мрак, или вечна светлина. Вечна светлина. И така има работа. Има работа за християните. Така ще се молим и сега. Тази сестра, сина ми не иска брак ли или какво? Де съм видял магаре за него? Кой? За този, който съм видял магаре, не искал брак ли? Не искаше, но си съгласи. И аз съм кум. Ага. Защото на мен ми се дава, че като съм видял магаре, това е магарешки инат. Добре, да не го коментирам, а че той може да се е променил. Сега да се оставил магарешки инат. Да. Ама някой път за този магарешки инат стои един демон, който кара човека да си въобразява, че наистина писано е, апостол Павел някъде пише, че който постъпва според убеждението си, не греши. Но веднъж тук брат Димитър разказваше за един случай, когато сме се молили, дошли се тук мъж и жена и се казали, и двамата сме болни от една и съща болест. Моля ви се, помолете се за нас. И ние сме се помолили. И след това са дошли на това събрание. И мъжът е казал, слава на Бога, аз съм вицарен. А жената е казала, аз обаче не съм вицарен. Защо? И Количев каза, ами, брат Петър се помоли за тебе и за мъжът. Аз ви помазах теб и мъжът. Не сме правили никаква разлика. Той се... А когато аз съм се молил, съм служил двете си ръце върху тях и съм се молил по един и същи начин. Да. И той казал, знаеш ли защо Бог не те изцери? Защо? Заради твоите убеждения. Защото брат Петър ти каза, покрий главата си, а ти отговори, нямам такива убеждения.
заради твоите убеждения, ти си и царя. Тя има ли има ли? Като става дума, апостол Павел казва според убежденията ви. Ама кои убеждения? Убеждение, което е противно на Словото Божие. Тогава грешите. Тогава грешите. Затова нашето убеждение трябва да се покрива е с това убеждение. Тогава е верното. Тогава е в истината. Тогава ще говорим в истината и както тук казва Исаия, който иска да бъде благословен, ще трябва да се кълне в Бога на истината, да се благославя в Бога на истината. А не в Бога на лъжата, защото има и такива богове, те не са богове, ама Исус каза, вашия Бог е кой? Дявола на фарисеите. Повтаряме ги тия, Лиляна Петкова, Павлина, една сестра от София, брат Веско, баща му, майка му, Здравко, за пълно изцеление от изгаряне. Трета степен, Петър Чакъров, за милост, Христина Крушка, Петка, за здраве, сили и защита, и Александър за защита на семейството. Моля ви, братя и сестри, да се помолим за съвършено изцеление и освобождение на моя съпруг Петър от дух на деменция. Амин. Благодаря ви. Една специална нужда. Да се помолим за нашия внук Йоан, който вече е на почти 4 години. Има проблеми с говора за освобождение на езичето му и дефицит на внимание. Благодаря ви за молитвата. Детето има аутистично натоварване. Лекарите са казали това, но за нашия Бог няма невъзможни неща. Вярваме, че Той ще го освободи напълно и цели. Амин. Слава на Бога. Сега, трябва родителите на това, на Йоан, искрено да се покаят, вие ли сте? Да. Освен това, да очистите къщата си от атеистична, безбожна литература, от окултна литература. Сега ние сме свидетели на едно дете в Филип Белин. Нали, казвал съм го, повтарям се, но няма значение. Пълно от аутизъм, то си блъскаше главата в стената, в касата, на земята, легне рита, удря си в главата. И когато родителите се съгласиха да изхвърлят цялата литература, която беше атеистична, безбожна литература, това дете се поправи. Той беше на 7 години и отиде на училище. Но още имаше проблеми. Имаше там още неща за изхвърляне. Това беха дискове, касети с рок музиката. Дали миналия път ви казах, че имах видение, че има автоматично писане. Офицерката от българската армия Логинова е притежавала такова такава дарба на автоматично писане. Тя взима писалката и почва да пише. Ръката и пише. И да, това, което е написано, пише близо до София, в местността, еди къде си, се намира съкровището на цар Самуил. Там също е скелета на първия човек, дошъл от съзвездие Орион. И това е действителен случай. Началника на генералния щаб нарежда да се копа. Тя отива там на това място и казва, копайте тук. И те почват да копат.
Ванга беше жива. Отиват при Ванга генералите и питат Ванга, верно ли е това? Верно е, вика, ама къде сте тръгнали да търсите това полумаймона, поли човек? Полумаймона, поли човек. Да, той е извънземен, той е дошъл. И аз познавам войници, които са пазали там, когато вътре са копали от майори нагоре. Майори и полковници са копали, са стигнали до 170 метра надолу в земята, в спираловиден и търсят някакви стълби. И са намерили вече стълбите. Обаче изкопаемото го няма. И дигат се от тук с написаното на госпожа на лейтенант ли беше, капитан ли Логинова, и отиват в Израел, за да разчетат написаното. Защото е имало и други писмо, което не знаят на какъв език е. Обаче тогава началник на щаба беше този, който разруши мавзолея. Е, той не е военец. А? Той не е военец. Евгений Бакарджиев не е военец, не е генерал. Али беше военен министър. И той казва, това е собственост на България, а евреите са искали това писмо да остане там, да го разчитат. То той е казал да се върне обратно. Бащата на Логинова се хвърля от магистралата на квартал Дружба и се самоубива долу. Вие разбирате ли, че това... И сега аз сънувам сън, че един младеж пето книжи и той пише нотите. Носи и почва да играе. Пише нотите. Нотите на рок музиката и на рап музиката пак по същия начин се дават от дявола. И ние казваме на бащата на това момче в Елин Пелин. И свърли тия дискове и детето ти ще бъде съвършено здраво. Но той отговори. Това е семейна стойност, а някаква друга. Сантиментална стойност. Сантиментална стойност. Тия дискове и касети имат сантиментална стойност, а вече детето ти е болно. Абе и свърли тия боклуци ми. Не. Нема да ги свърли. Затова, сестро, ако имате рок, рап, музика, изсвърлете, очистете дома си. Очистете дома си, защото идва нещо страшно над София. Аз го казах в началото, вие не го чухте, нещо страшно идва над София. Така ще бъдат очистени домовете ни. Всичко ще бъде изметено. Атеистична, безбожна, богохолна литература, всичко ще изгори. Молете се, ще се молим и за град София, Господ да опази град София. Защото идва нещо страшно. Така, продължаваме да ги четеме. Да се молиме на Бога за обръщането на децата ми към вярата в Исуса. Добре, ще се молим. Тук ли ги слагам? Молим ви, братя и сестри, нека се помолим и за дъщеря ми Валентина. Да й даде мир и любов в духа, в дух, душа и тяло. Бъдете благословени, благодаря ви, ваша сестра. Димитър Ярчев, възстановяване на задължителното вероучение в училищата и целение на кръвното ми. Да се молим и за България, за София. Господ да опази децата на София. Четех някъде, че 23 000 годишно се раждат в София, от които 24 000 аборта. Аборти са малко повече от родените.
да се помолиме за сестра Стоянка за физическо изцеление. Болея гърба, има хронично главоболие. И за още една сестра Елисавета. Нека Божията милост и благословение да бъдат върху Елисавета. Има болки в тазобедрените стави. Да се молим и за изцеление на тази душа, която е претърпяла операция и сега е в трудно положение с ходенето, придвижването с краката, тазобедрените стави, коксартроза. Така имах откровение за коксартрозата, че е сексуален демон. И като бехме в Перник и се молехме за една жена, беше излезла от патериците, и аз само казах, Господ казва, че коксартрозата е сексуален демон. Като казах тия думи, тя се строполи и падна върху, назад падна върху столовете. Молихме се и тя стана. Помните ли какво стана в Емил Марко? С Антуанета. На Болина Ливада. Патериците ги служихме там на стената. Къде отидах? Болина Ливада. А какво изповядате? Тя ми е стана в църквата и каза, аз съм изневерявала на мъжа. Помолихме се и тя каза, болките изчезнаха от гърба. Болките изчезнаха. И аз си казах, излез отпред пред навона и марширувай. Защото на Росен или Ясен, на Ясен, баба му, се молихме така в божурище и тя фърли патериците и почна да марширува като войник. И аз си спомних за нея и казах, марширувай! А тя излезна, фърли патериците и почна да скача и да тича, да тича около омон. Какво каза? Изневерявала съм на мъжа. Ето, какъв дух? Сексуален демон. Признаваш греха и живееш. Криеш греха и спатиш. Ако може да се помолите за семейство, които са болни от COVID. Имената са. Мариета, тя е много зле. Майка е Майя, а синът ти се казва Васко. Бог да ми даде, да им даде мъдрост, какво да направя за един имотен проблем. Дали да продам или да продам един апартамент. Дали да го продадеш? Кандидатствам за работа, но ме отвърлят. Има някаква пречка за намиране на работа. Бог да ми открие и да премахне пречката. Синът ми е с ваксина. Ако може Бог да го опази от лош, от лоши последствия от ваксината. Амин, да го опази. Един брат ми разказа, че искал да работи като тираджи, отишъл там, нали, подал му, ба, имаш ли това, имам, имаш ли това, имам, имаш ли такова удостоверение, имам, имаш ли тази категория, имам, всички категории. Имам. И накрая там кадровик казва, а имаш ли връзки? Какви връзки?
Еми, некои да те предложи тука за работа. Нямам. Е, не мога да ти помогна. Не мога да ти помогна. Сега хората искат вече некои да гарантира за теб. Защото има много хора, които почват работа и правят порази. Вече хората са оплашени. Не се съгласяват. И затова да се молим и за тия хора, които търсят работа, защото те искат да работят. И Бог казва, който не иска да работи, не трябва да иска да яде. А те искат да работят, да не им се пречи. Да може да работят. За семейство, които са болни от COVID. Да, ще се молим и Господ да ги освободи от този COVID. Ти ли си писала тази? А коя е тази жена? Как се казва? А кое? Мариета. А, ти се казва Мариета и много зле. Мариета? Да. Коя е тя? Тя е вярваща, моя приятелка е. Силно вярваща е. Каква е? Силно вярваща е. Вярваща е? Ходи на църква, моли се. Един ден пътувах в... Много е пълна. Пътувах в... тролей или автобус и една сестра Мариета се казваше, да не е същата, беше си увила главата цялата, само тук си оставила. Викам, какво си направила ми, сестро? Като слезне ми, ще ти кажа, къде слизаш? Викам, на Плиска. Викам, аз ще слезна там. Слиза ми и казва, какво си направила? Ами вика, остригаш се. Защо? Не е тя. Защото сънувах Исус Христос, че ми казва, ама пастир е казал, сестро, когато се молиш, покривай главата си. Тя казала, дай такива убеждения. И през нощта сънува Исус Христос и казва, Мариет, Мариет, се казваше, ще направиш ли нещо? Да, Господи, каквото кажеш, ще го направя. Острижи се. И тя се остригал. А сега излез навънка в улицата. Срам е Господ. Ако те е срам, покрий главата си. И аз вика, се увих сега и сега съм стригана. Докато ми порасте косата, ще хода с покрита глава. Нека чуят сестрите, дали Бог иска жените да се покрият. Или те не имат такова убеждение. Ще се молим за тая душа, Господ да я помилва. Брате и сестри, много ви моля да се молите за сестра Таня, която днес е и я изписват от болница Токуда и остава още малко време за домашно лечение. Вярваме, че тя скоро ще дойде тук, църквата да прослави Бог, ваша сестра Господа. Ще се молим и за сестра Таня, нали? Сигурно тази на... памата синове. Кой го дава? Двете дъщери, дето бяха минала. А, двете дъщери бяха тук, да. Да, днеска я изписват. Господ да я благослови. Ами, ще се молим и за тия души. Е, тук донеса още. А, още има тук, ето още. Имам болки в кръста и крака и диабет за покаяние на домашните сестра Райна. За покаяние на Александър и Станислав и техните семейства вин от майка им. За изцеление на Весела има рак на гърдата с ръцейки от Боян. Весела беше добре, сега отново са се появили ръцейките. Ние не знаем какво става. Сега ходихме с брат Жоро, стра Весела и мъжа и не беше брат и не по-забравил съм в младост. Не мога да ви приема. Не мога да ви приема. То вижда ли? Сега е променен. Сега е променен. За нея ли? Да, биле. Същата Весела. Същата, да. Сега е променен. Е, ви не мога. Сега аз нищо не мога да кажа. Обаче, какво казва Исус? Аз не съм го направил. Ако отидете и не ви приемат, какво трябва? Дупаме краката.
Аз не съм го направил, обаче да се покаят. Зов за помощ от телевизията, зов за помощ в Дървеница. Отиваме с Димчо на вратата, номер един кой, звъним, излиза една жена с едно кученце. Викам, идваме тук поради вашия зов за помощ. Казвате, че дъщеря ми е много младо момиче, болна е, умира. Идваме да се помолим за... А, не мога да ви бъдем. Аз викам зов за помощ, за медицинска помощ, да дойдат доктори, да ми донесат средства, пари да дадат да лекуват детето. Абе, сестро, ще влезнем и ще се помолим и ще си излезнем. Не, и дума да не това. Вие сте някои сектанти, вика тук да ми носите някои лъждиво учение. Не мога да ви прием. След два дена дъщеря е почина. Не казвам нищо, но весела Господ да я докосне. Амин. Да се покае, да се отрече по вирния договор. Ако изневерявал на мъжа си, да изповяда пред теб и да каже, изневерих на мъжа ми и Господ ще ви цари. Ако крие греховете си, няма да ви цари. Колко и да викаме, разберете ли? Това е Слово Божие. Това е. Изповядайте греховете си, молете се едни за други, за да бъдете изцелявани. Той е млад и не разбира и заради това в момента се извинява. Казвам, млад е, не разбира и затова се извинява. Да. Това само искам да кажа. А, той брат или? Или мъжа и? Не, синай. Синай? А, синай не ни пусна. Да, синай. Да, добре, не разбира. Но да се молим сега. На Мирослав съпругата имаше същия проблем. Нали на гърдата? Една молитва на там, Точна гара и буцата е чезна. Моята племеничка имаше същия проблем. Рак на гърдата, професор Киров взема биопсия. Помолихме се. Сега да ми чуят тук, които плюят сега против пастирите. Иван Зарев помаза дрешката, ние се молихме на тази дрешка. Сестра ми я даде на Руми и Руми живя 36 години след изцелението от този рак. 36 години. Но аз сънувах сън, че някой дава храна и чувам отрова. И когато Румяна се прибра, айде, заминат. Горко им, само че тия си мислят, че никой не ги е видял. Те си мислят, че никой не ги е видял. Горко им. Какво е тази храна? Аз не разбрах. Какво? Не разбрах какво е тази храна. Отрова ли си и дали деде? Каква е била храната? Отрова ли е създали? Еми аз чувам отрова. Аз чувам отрова. Какво са и дали? Дали са и отрова? Щом аз го чувам, че е отрова. Но, молете се, когато пиете кола, когато ядете сладолед, молете се, защото ако има отрова, ако има отрова, Господ Исус казва, ще изпиете нещо отровно и то няма да ви навреди. Няма да ви навреди. Като мен ми тровиха с метил. Ама после ми пита там, брат, а ти та вишна, моли ли се коя я пиш? А, бех много жаден и о, изпиха набързо. Но ето, жив съм. Те си знаят. Те си знаят, всичко това ще лъсне. Защото няма нищо тайно. Нека го запомнят убийците. Нема нищо тайно, което да не бъде открито. Абсолютно всичко ще се разкрие. Какво са правили с мене, с него, какво са правили, всичко ще се открие. Бъдете абсолютно сигурни. Добре, ще се молиме. Друг има ли да предложи? Кажи, сестро. Искам пак да се помолите за мене, за гърдето на ухото ми. Вие миналата събота ме и помажахте. И аз като се прибрах в къщи, вечерих трябваше да взема лекарствата и през това време чувствам, че окото ми няма нищо в него да ми пречи.
и аз се усъмних, викам, а как е възможно? При мен идват хубавите неща след много време. Проявих съмнение, обаче продължих. Се много отворих след това Божието Слово, прочетех църквата до Ефес и нищо не ми пречи. Направо чувствах, че окото ми е изцелено. И това продължи на нощта, на другия ден и след обед в неделята към 3 часа, където пак падна. Това си го обяснявам, че аз проявих съмнение, не повярвах веднага. И затова ще ви помоля пак да се помолите за мене, а затова перде да изчезне, Бог да ми помогне. И освен това, аз направих тази седмица 86 години. Носа бомбонки да ви почерпа и затова след събранието ще ви помогна за една секунда да ви почерпа за здраве. Нищо друго не искам. Здраве да съм. Здраве. И ви пожелавам да надминете моите години много повече. Амин. Амин. Аз вече съм ги надминал. И колко ли? Добре. Проявих се мнение аз. Молехме се за едно момиче София, която имаше диабет и беше на инсулин. И когато се молихме за нея и захарта да отиде на 5, и тогава тя не е повярвала. И през 10-15 минути си прави проверка. Боде се, мери ги 5 и 8, 6 и 8, 10 и 8. Толкова пъти то постоянно се увеличава. И дойде и вика, ама моля ви се, не се молете повече. Ама как да не се молиме, бе? Не ги проверявай, бе. Нали виде, че е 5 и нещо. Къде си тръгнала? Молиме се за едно момиче, което работеше в Министерския съвет. Аз видех баща и на халите и го питам, къде си тръгнал? Отивам на матч. Ама ти наистина ли си занимаваш? Абе не, да убия времето. И към ела с мене да те заведа на едно место и ще ми бъдеш благодарен. И в този живот, и в бъдещия. Какъв бъдещ живот бе? Абе ела да видиш. Заведа го на църква и той повярва. Той човек повярва. Повярва и дъщеря му. Дойде да се молиме за изцеление, тя болна от диабет. Минаха няколко месеца и обажда ми се пъл. Чичо Петре, моля ви се да не се молите за мене. Защо бе, момиче? Ами защото захарта ми е под 4, 3 нещо. Ама викам, ти взимаш ли такива лекарства? Взимам. Ама спри ги бе, фърли лекарствата. Ама аз съм свикнала с тях. Е, какво да правим? Е, как се молим тога? Е, какво да правим сега? Еми, спираме да се молим и си взима и лекарството. Абе, хвърли ги тия лекарства, стом си 5 и 4, бе. Затова, не бой се, сестро. Господ, като е почнал една работа, той ще я свърши. Ама, не се съмнявай, защото и аз се съмнявам. Аз взема Библията сутрин и си чета Библията без учила. И после викам, абе къде ми се очилата? И като, само като кажа къде ми се очилата, и зрението ми намалява. Разбираш? Да. Нали ми вижда, тук чета си без очила. Ма като кажа, къде съм си, къде са ми очилата, за какво ми се очилата? Толкова ми е вярата. А Господ не може да промени нещата. Той казва, да бъде според вярата. Разберете бе, да бъде според вярата ни. За покаяние на Игор. Семейство Спасови и Митеви. За покаяние на тия семейства. За Мария. Утвърждаван във вярата и съвършено и целен. За Александър. Нов дом. За България да се махнат всички мерки, принуждаващи хората да се вакцинират. Амин. Ами, редно е, ако сме свободна нация, хората да са свободни да се вакцинират, ако искат да се вакцинират, ако искат да не се вакцинират. Да. Защото има нещо.
може да ме подготвят за този сън. Но сънувах сън, че и водата в много народ, тълпи от народ върват. И аз вървам с този народ. И постепенно хората започват да изчезват. И останаха малко хора. И тия хора, които останаха, отидаха в някакво граче. И то в това граче нещата са нереални. Нереални. Някакви джуджета, някакви... И аз им казвам, махайте се от тук. Събуха ми обувките. Събуха ми обувките, значи ще ми ограбят мира. И ми дават един чорап. И викам, с един чорап ли ще хода? Ами вика, ще стъпиш с този чорап, след това ще го събуваш, ще го буваш в другия крак, ще стъпиш с него. Ама викам, вие луди ли сте ви? Вие сте ме докарали тук и мен да ме побъркат. И аз вярвам, че тук става дума за тия неща, които правят с хората. Какво да ви кажа? Пазете се от греха. Никакъв COVID няма да се докосне до вас. Пазете се от греха. С насилието какво да правим? С насилието спрямо хората какво да се прави? Това е насилие. Нали имаме свобода? България е свободна нация ли? Не. Не. Ама ти не мислиш за другите. И сигурен съм, че не говорят истина. 95% от починалите не са се вакцинирали. 96% от починалите не са се вакцинирали. И защо го говорите това? За да накарате всички да се вакцинират. Мислете, вика, за другите. Ако сте вакцинирани, няма да се разболеете. Ама не е верно, защото ето тук имаме случай. Вакцинирани са и са болни. Ние сме свидетели, вакцинирани са и са болни. Ми ето сестра Таня, медицинско лице, медицинско вакцинирана лице. И е в COVID отделение на Токуда. Е, сестра Роза, да ти кажа преди месец. Вакцинирана е, медицинско лице и сега е болна от COVID. Какво стана с Коритаров? Вакцинираха го и го умориха. Умориха го, кажи брат. Господ да разкрие нечестивите дела на Амин. Всички. Амин. И да се има някаква дяволска работа в цялата тая работа. И да се молим Господ да ни защити. Или най-малко е да привикнеме с тия насилия и като дойде Антихриста, айде, дай си десната ръка. Точно това съм. Господ да ни защити. Да се поклони. Защото като не се молим, се съгласяваме с тях. Странна организация има 5000 число загинали от вакцинация. Възможно е, ние не може да ги разпространяваме. Това 5 циферно число, какво означава? 4, 0 и отгоре. Това около 1000. Няколко десетки хиляди са загинали. Затвориха салите и принудиха Николай трябва да се вакцинира, за да влиза да работи. Така е. Като пропуск. И той го приема като пропуск. Иначе не може да купува и да продава. Не може и да работи. Ето как прилича на ума. Да, то малко прилича на ума е работа. Но това са нечестиви братци, Бог им поставят. Вакцинирали. Нали, на Димчо брат му се е вакцинирал, защото работи в Австрия и са му казали, той работи в хотел там. Ако не се вакцинираш, трябва да напустиш. Николай работи в Халите. В Халите готвач? Да, работи между храните там. Ако не се вакцинираш, трябва да напустиш. Ако не се вакцинираш. И къде е гаранцията, че... И сега ние трябва да избираме. Какво да решавам? Нали, аз не мога да ви кажа, нали, вакцинирайте се, нито мога да кажа, не се вакцинирайте, защото... Но този сън, който ми се дава с тия палячовци в този град, означава, че си правят някакъв експеримент с хората. Правят си някакъв... Аз не го знам. Нали, получавам разни информация, нали, от интернет ми пращат, има сестри, братя ме, за трупа с такава, да чета там,
за тоа. Един пише едно, един пише друго, другия и брат Петре, моля ти се, вакцинирай се. Аз това съм убеден. Това е демон. Това е демон. Хиляди вакцини да си сложиш, ако живееш в грях, тоя демон ще те удари. Ще те удари. Нали? Затова, това е моето. Пазете се от греха и се не бойте. И ако се случи до време, ми като време, ако сме се опазили от греха, отиваме при Бога. Ако не сме се опазили и сме се вакцинирали и живееме в грях, ще се събудиме в ада. Но аз съм за това. Хората да бъдат свободни. Който иска да се вакцинира, който иска да не се вакцинира. А това е вече терор. Насилие. Слагат му на врата. Нема да ходиш на работа. Утре ще кажат, нема да купуваш, нема да влизаш в магазина. Ти си зараза. Ти си носиш зараза. Нема да се качваш превозно средство. Носиш зараза. Ето, какво е това? Ограничение. Ще се молиме Господ да разкрие истината. Да, коронавирус. Амин. Да се разбере откъде идва. Кой я измисли? Кой я произведе? Господ да ги смъмре. Сутринта са казали една лъжа по телевизията. Защото няма нищо тайно, което да не се разкрие. Никога няма да се разбере. Ще се разбере. Защо? Защото Господ го знае, бе хора. Ма нема тайни работи пред Господа. Нема тайни, разберете. Ето си се надяват на тайните работи, вършат злини. Господ да ги смамере. Амин. Тия, които разиграват хората, това, което ще повторя, защото ви нямаше, началото казах, сънувах страшен и ужасен сън. Намирам се на Красно село и откъм изток, откъм Панчарево. Идва една огромна, ама огромна вълна от кал и вода и зале цяла София. Това съм го чел някъде. Хидроинженерите са изчислили, че ако се спука стената на язовир Искър, водата при Александър Невски, на вратата на Александър Невски ще бъде 2 метра и половина. Народното събрание ще бъде под вода. И може би Господ така ще очисти България, като издави народните представители. Шегата. Не трябва да се шегувам. Ама и Мартин Димитров. Защото... Какво е там? Ама тя е много здрава. Абе, какво е здраво за Господ, бе? Едно земетресение ще се разплати там и язовир Искър ще залее цяла София. Ама тия умници, дето го направиха, язовир Искър го направиха да има вода тук. Обаче, знаят ли какво ги очаква? Какво ни очаква? Ако стане нещо. И кога ще стане? Еми ще стане, когато пише там някъде един от пророците. Има грехове. Господ започва да действа, защото потъпкаха закона му. Потъпкаха закона му и Господ почва да действа. А как ще действа? С коронавирус ли ще бъде? С наводнение ли ще бъде? Но аз съм и са останали в главата такива картини от скъсани стени на язовири и после какво се е получило. Гледал съм някъде по интернет. Има, да. Какво е станало след това тия скъсани? Дали, аз знам, че в казармата ни насърчаваха, имаше опасност от война с Турция и казваха командирите, не се притеснявайте. Взривяваме стената на язовир Кърджали и цяла Турция ще бъде пометена. Да. Знаете ли какво тия войни? Войните имат, ами там нали в тая Турция живеят деца, бе хора. Нали малки дечица има там.
И така да се молиме, така мисъл ми мина. Господи, може би има 100 хиляди в София, които не познават левицата от десницата си, като в Ниневия. Опази София! Опази София! Опази от това зло, ако се случи. Но аз вярвам, че става дума за язовира. Защо? Защото сънувах сън, че в Долно Камарци реката върви обратно. Отива към Стърня, от Макосово към Стърня. Какво означава? Ако този язовир се скъса, по коритата на реките водата ще тръгне нагоре. И още едно нещо. Марето е сънувала, че Долу Камарци двора ми е пален с вода. Ще стане наводнение. И това наводнение ще дойде оттам. И затова да се молиме, Господи, опази стената на язовир Искър. Едно време беше язовир Стал. А и управниците да вземат мерки да я пазят, защото представете си, враговете на България взривяват стената и знаете какво ще стане със София. Ще изчезне София. Това ще става. И Господ не се шегува, като прави тия. Нито съм го мислил, нито съм си занимавал с тия работи, но ето, идва такъв сън. Водата, ръката върви в обратна посока. А некъде е в Ездра, не знам къде пише, течението на реките ще се обърне обратно. Ето, може да се обърне по този начин. Молете се в личните молитви. Господи, опази децата на България. Опази България. Опази жителите на България. На София. От тая напас. От тая коронавирус. Сега, брат Христо каза в начало. Коронавирус, Господ си чисти църквата по този начин. Кажи и старце. На едно богослужение в църквата, аз трябва... Малко по-силно. На едно богослужение в църквата, аз видях пред амвона написано с ръкописни малки букви на кирилица. Не е рано. И после се продължи. А сега е благоприятно време да благодарим на Бога за Неговите бъдещи добрини към Божия народ в България. Е, ние го четахме, че ще изтреби магиосниците и чародейците. Исаия 65 глава ли беше, за това, че пият с пълни чаши, някаква богиня там, магиосниците си правят трапези и пият, но сега няма такава богиня на щастието, но има Бог на виното. И той се празнува в Гърция, празнува се в България с пълни чаши и това идолопоклонничество и поради това идолопоклонничество Господ предупреждава, че ще дойде Божия гняв, ще ги изтреби и моя народ ще яде хляб, а те ще гладуват магиосниците, ще пие, а те ще жадуват и така нататък. Нали, прочетахме този пасаж от 65-та глава, ако не се лъжа. И така ние ще се молиме, има ли някой друг да представи нужда, ако няма, да се изправиме. Една сестра Христина, брат Веско ми пише тук по телефона, онкологично болна. Как се казва? Христина се казва, не като майката на брат Жоро, ама същото име. Онкологично болно, той твърди, че е вярващ. Сестра Христина, да се молим и за нея, онкологично болно, да се молим и за всички онкологично болни, да повярват, да приемат на мирния договор. Господ дава шанс на всички човече, които са вършили грехове, но да спрат. Да спрат греховете. Ние се молиме за кръците, те продължават да крадат. Молиме се за блудници, те продължават да блудстват. Е, кой не е блудствал? Нема. Тия шамари, които идват сега, идват върху греха, за да се очисти греха. А това, което аз съм чул, повтарям го,
76-та година, но са сбъркали датата в Мирния дол, писали са 84-та. 84-та аз съм го написал, Мирния. Но 76-та година, чух, когато ме простреляха, чух, ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. Ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. Господи, паднах на земята. Какво да правим? Всеки да се помири с брат си и да сключи мирен договор с Небесното царство. Имаме ли брат или сестра, с която сме във война? Помирете се. Помирете се, православни, католици, протестанти, не воювайте ни срещу други. Не бъдете мразещи християни, а обичащи християни. Обичайте католиците, обичайте протестантите, обичайте православните християни. Защото има много протестанти, които се имат за много святи, но не обичат православните християни. И ги обичат. Защо? Защото падали свещи. А какво като падат свещи, бе? Какво като падат свещи? Това било идолопоклонство. Какво идолопоклонство? Палиш свещ за здраве на баща ти или майка ти. Палиш свещ за здраве на детето. Е, тук ние не палим свещи. Ама тие, които палят, какво като палят? Запали свеща и докато гори свеща, той се моли. Да. Както гори тая свещ, запали огъня на вярата в сърцето на детето ми, в сърцето на баща ми, в сърцето на сина ми. Аз съм и казал за той убиец, който каза пред мене. С тая ръка съм застрелял над 350 гадове. Гадове. Кои са тия гадове? Българи. Разплакал е 350 семейства. 350 българите семейства е разплакал. Той е убит. И Бог ми каза, иди в света София и запали една свещ за Георги Божилов. И аз отидах и запалих една свещ за Георги Божилов. Вие разбирате ли Божията милост? Да. Милост за той е убит. Добре, да се молим. Какво? Това, което преди малко казахте, това, което казах на магиосниците, че Божия народ ще яде, а магиосниците ще задуват и гладуват. Една моя позната, която според мен се занимава с магии, изкара коронавируса и сега месеци наред не може да яде. Няма никакъв апетит за неща, които много обича от слабна страна. Кой не може да яде? Тази жена, която според мен се занимава с магиосници. Еми, питай я дали се е занимавала с магиосници. Аз смятам, че... Еми, кажи и да се откаже. Това, което сега каза, не знам... Ема, кажи и да, ако не се откаже, така ще бъде. Ели, я бехме с брат Тодор при една такава жена, която беше се подула, 20 кг вода се изтегли турсица от бърза помощ и умираше. И тя се е молила. Господи, защо съм в това състояние? Защото оскверни банята на Петър Велев. Защото оскверни. Какво осквернила, тя си знае. И аз си казах, аз си прощавам. Трябваше да питам какво е осквернила. Бързам да й кажа, прощавам. Аз ти прощавам и Господа ти прости. Се помолихме за нея. На другия ден се обадила, че е по-добре. Да. И на третия ден си отиде. И на третия ден си отиде. Какво осквернила, не знам. Но аз сънува. И свърли си огледалото от къщи. И аз го фърлих в реката. Какво осквърняват, те си знаят. Но магиосниците ще гледат, че Божия народ яде, а те ще гласуват. Магиосниците ще гледат, че Божия народ пие, а те ще жадуват. Това е наказанието заради тех, защото те си мислят, че помагат на Господ. Те си мислят, че помагат на Господ. Като чистят, нали, тия, които според тех не трябва да живеят. И пак повтарям, това чувам, това казвам. Убийците на петте християни в Годеч жестоко ще бъдат наказани. И ще бъдат изтребени от България. Убийците на шестимата християни в Годеч. Това чувам, това казвам. Годеч. Знаят какво са правили. Нали знаят? Тия кого са убивали и какво са правили.
да се покаят, защото заради тех идва Божия гняв. Ето време, казва един от пророците, няма вече да мълча, а дойде времето да наказвам. Защо? Защото потъпкаха закона ми. Какво казва Божия закон? Не убивай, не прелюбодействай, не кради. Потъпкаха закона ми. Добре. Нека да се помолиме, брат Петре, нека да се помолиме за Тони, защото от една година го боли стомаха и той не отива на лекар. Абе да отиде да видиме, може нещо да има язвичка. Ви сега, сестра ми два пъти влиза в Пирогов и аз вънна стомах и получи кървоизни. Нали аз пак при нея, сутрита като стана целата и тук нощница в кръв. Извикаме бърза помощ, дойдеха от бърза помощ, прегледаха и лекарът вика, ще я вземем Пирогов. Аз да дойда ли, той вика, а я мирува и тук, Пирогов вика е пълно с вируси. Пирогов е пълен с вируси. Сери си тук, нали, полежа там, върнаха я, язва на стомаха, спукала се язвата, цялата кръв сега тича, работи, Марето ще ви каже. Оня ден навърши 92 и почнава 93-та година. И тича, и там с Темирушка, бехме и Жоро и Темирушка вика, аз да ти измия. Как ще ми мие, моля ти се. Тича до кухнята, ние седиме като младо момиче. На 93 години. Оперираха я. Какво направиха там, казаха и какво да яде, какво да не яде. И сега е добре да отиде. Лекарите са от Бога. Не, искам Бог да ме лично да ме изцели. Ти искаш, ама ако Той иска. Ако Той иска, ще ни изцели. Ако се получи спукване, може да се получи перитонит и да може да се забине. Може, ако е язвичка, ако е нещо друго. Има причина. Може да е гастрит. Може да е възпаление. Дебелото черво, доктор Христос там дивно. Да, ще се молиме. Изследване на дебелото черво, Бог така да помогне, да няма някакви сериозни изследвания. Па той Господ му дава откровения, видения, ама трябва да идва между нас. Но той ако ходи, айде, на друга църква ходи, при други вярващи, те са по-духовни там, нали? Те са по-духовни. Добре, а кажи си страна. Ами, за един съсед Христо, който е болен, нещо не може да диша. Съседа Христо. Христо? Да, майка му беше вярваща. Вярваща. Добре. По съвместителство вярваща. Мария, добре ли е? Мария е добре, да. Тя ще дойде. Отиде да си почине. Бог да я благослови. Ще дойде. Да се молим и за тия 10 души, нали, които Бог и цари от рак, между които и Мария оперираха, тя е добре, слава на Бога. Нали, Бог да ги опази, двама души си заминаха, това е майката на Калинка и още една сестра, знаете, Мили Стоянова, и тя си замина, но аз вярвам, че и двете са при Бога, защото се покая, изповадаха греховете си и така. Молим се, Господи, представям пред Теб тия нужди и Те молиме да отговориш на всека една от тях. Молим Те за сестра Стоянка, за физическо изцеление. Премахни болките в гърба. Молиме Те за сестра Елисавета. Молиме Те, Господи, за брат Димитър. Нормализирай кръвното. Вярваме, че това, което той вярва, и аз вярвам, че единственото спасение на българската нация е въвеждане на вероучение. Отклоняването на Божия гняв върху България може да стане с въвеждането на вероучение в училищата. Но ние знаем, че Министерството на просветата в България работят антихристи,
които пречат на вероучението и те неведнъж са го заявявали. Затова те молиме в бъдещото правителство там да влезнат християни, които обичат децата на България. Молиме те, Господи, за Валентина, да й дадеш мир и любов и да й очистиш чрез Святия Божий Дух. Милост, Господи, за децата на България, да им дадеш вяра. Господи, аз вярвам, че Ти можеш да употребиш децата на България и чрез тях да изобличаваш родителите. Да, Боже. Благослови децата на България. Амин. Те са чести душички, особено най-малките. Да, Боже. Употребявай ги, Души Святи, и изобличавай чрез тях родители. Молиме те за Петър. Има дух на деменция. Тук ли? Милост за Петър. Господи, смили се на този човек. Молиме те и цари главата му. Молиме те, регенерирай и възстанови мозъчните клетки. Амин. Господи, ние сме свидетели на един брат, който беше ударен при опит да бъде убит от карнобат и се наложи да режат клетки от мозъка му, част от мозъка му. И лекарите казаха, че той няма да остане без да има поражения върху или двигателна система, или нещо в ума му. Но този наш брат беше изцерен. Лекарите от Пирогов казваха на майка му това, че е жив, е цяло чудо. Какво правиш? Моля се на Бога. И обикарам църквите и моля християните да се молят на Бога. Слава Ти! Ето, Господи, този човек беше изцерен и беше съвършено здрав, защото Ти си регенерирал и мозъчни клетки и си заповядал да израснат. Така и Петър, възстанови го и цари го от деменцията. Амин! Да настане мир и радост в душата му. Амин! Милост за Йоан, който е около 4 години. Господи, благослови, молим и те родителите. Ако имат окултна литература, ако имат бесовска музика, да очистят домовете си, за да бъде Йоан и царен. Милост, Господи, за Лиляна Петрова, за Павлина, за София, за Здравко, за Петър Чакълов, за Христина, за Крушка, за Петка, за Александър, за здраве, сили и царени, и спасени на домовете и семействата им. Господи, смили се за сестра Райна. Има проблеми и болки в краката и в кръста. И цели краката й. И цели кръста й. Господи, помилвай я. Душе на кокс артроза, махай се от сестрата, освободи я. Иди там, където Бог е определил място за тебе. Моля те, Господи, и цели и всички други брата и сестри, които имат болки в кръста, болки в краката. И цели краката. И цари кръста, слава да бъде нимите. Молиме ти за болната Весела, която има рак с разсейки, рак на гърдата и разсейки. Подари спасително покаяние да изповяда греховете си и да ги остави. Да изповяда греховете си, каквото е вършила. И ти си мощен и силен да и цариш. Стопи, изгори разсейките, да бъде и там между изцерените. Господи, помилвай я, слава да бъде името ти. Молиме ти за Александър и Станислав и техните семейства за покаяние. Това моли майка й. Молиме ти за Мариета, която е болна от COVID. Дух на COVID, напусни Мариета в името на Исус.
също и майка й Мая и сина й Васко. Освободи ги от този демон на COVID и пусни ги на свобода. Молиме ти за покаянието на Иго и за семейства Спасови и Митеви, за пълно покаяние и спасение на душите й. Молиме ти за Мария, утвърждаване във вярата и съвършено изцеление. Молиме ти за Александър, Господи, помогни му да си купи нов дом. Молиме те за България, да се махнат всички мерки и атаки, срещу, особено срещу вярващите, принуждаващи хората да се вакцинират. Господи, милост над страната ни и опази България от този демон на COVID. Милост за Таня, Господи, тя е по-добре. Молиме те да я изцелиш съвършено, да я видим между нас, да я видим, тя ще дойде и ще свидетелства. Амин. Молиме те за тия брати и сестри, които получиха изцеление, да ги опазиш от химиотерапия, от лъчетерапия, от хитростите на лукавия, да ги опазиш от убийците, да ги опазиш живи и здрави. Ти си мощен да ги защитиш и да ги опазиш. Господи, сега те молиме да видиш от глава на глава, от сърце на сърце, с Твоята невидима прободена ръка да ни докоснеш, и от Твоята ръка да изтече сила за изцелени, сила за спасени, сила за освобождение. Молиме те, Господи, за ония брати и сестри, които имат нужда от освобождение. Молиме те за Любовила, Господи, и Церия. Съвършено освободи духа, душата и тялото на Любовила. И Церия да бъде съвършено здрава. Милост за брат Тони, Антуанет. Господи, има болки в коремната област. Не знаем и причината. Помогни му да не се плаши от една рентгенова снимка или да го прегледа там лекарите и да видят каква е причината за това заболяване. Но най-вече те молиме, ако употребява алкохол, да му дадеш сили да спре с алкохола. Моля те, защото и виното задържа киселини. От опит знам, че хората, които имат язви, потушават язвите с силна ракия и временно болките престават, но след това се разболяват от рак и умират. Затова те молим, ако той употребява алкохол, за да притъпява болката, ти му говори директно на него, на сън, в нощно видение. Ти му даваш видение, лично за него. Да вземе бързи мерки, за да не се усложни това негово състояние. Благослови майка му, баща му, брат му, снаха му, племеничките, Господи, благослови целия дом. Моля те за брат Георги и сестрата Минушка. Благослови брат Георги и цери ръката му съвършено. И цери крака му съвършено, за да може да си работи работата и да си изпълнява задълженията към фирмата, в която работи. Сега те моля, Господи, Душе святи, Душе на истината, Утешителю, животворящи души, иди от глава на глава и изцелявай. Дойди, слезни, Душе святи, върху това малко стадо, върху това малко събрание. Дойди между нас, Душе святи, със силата си,
и посетени, и целени, и помилвани, амин, и изцерявай, премахвай главоболия, амин, изцерявай очи, амин, изцерявай очите, разкъсвай пердето, амин, в очите на сестрата, и ако има други с пердета, разкъсвай пердетата, амин, и цели ги съвършено. Господи, изцерявай уши, отпушквай ушите, да чуваме по-добре. И най-вече да чуваме Твоя глас. Отпушени духовните уши, да чуваме Твоя глас. Отпушени духовните очи, да виждаме Твоите чудесни дела, които вършиш около нас. Изцерявай бели дробове, изцерявай черни дробове. Здравей жлъчки, панкреаси, стомаси, премахвай язви, гастрити, колити, здравей генитали, здравей простати, здравей кости, здравей стави, здравей жили, здравей мускули, здравей кожни заболявани, здравей генитали, здравей психични отклонения, душевни болести, здравей Господи, народа ни от COVID, унищожи това COVID, да изчезне от България, а и от целия свят. Господи, смили се над град София, опази, Господи, града, в който живеем. Не знам какво означава този сън, но знам, че това е едно много сериозно предупреждение, че целият град ще бъде съсипан от кал и тиня. Моля те, опази този град. В този град живеят повече, може би от 100 хиляди, които не познават левицата от десницата. Може би има и толкова твой чеда. Наистина, църквите са празни, но ти знаеш сърцата на хората. И затова те моля всички уния, които викат към Тебе, защити ги и опази ги от бедствията. Опази София от катастрофално земетресение, от катастрофално наводнение, от бедствия и други разрушителни явления, които Ти може да допуснеш или пак да не допуснеш върху нашия град. Опази страната ни. Молим те за убийците на шестимата християни, да им подариш покаяние, за да не горят във вечния огън. Амин. Разкрий ги, изобличи ги, да бъдат наказани малко на тази земя, но да не горят във вечния огън. И за напред пази християните. Ние вярваме, че както е бил убит Антипа, твой верен свидетел, и той свети в небесата, така и тия шестима наши брати от Готич вече светят в небето. Моля те да благословиш, да утешиш близките и роднините, а убийците да ги докараш до покаяние. Слава да бъде нивит! Алилуя! Слава да бъде нивито ти, Господи, помилвай ни и благослови ни! Славиме Те и Те величаеме, Свята Троице, поклон на святото Ти име, и сега всички заедно желаеме да Ти се помолиме, Отче Святи и правени с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим, и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да си святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството, и силата, и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко.
всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Син Божий, единородният, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците, и заради нашето спасение, слезе от небесата, и се въплати от Духа Святаго, и в Дева Мария, и стана човек, и е раснат за нас, при Понтия Пилата, и страда, и е погребан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и се възнесе до небесата, и седи от ясно на Отца, и пак ще дойде за слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славяме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, ето тези дрехи се поставени с вяра, че тук на това място те ще бъдат осветени от Твоя Дух. И затова ние не те виждаме, но усещаме Твоето присъствие и затова те молим, Господи, освети тези дрехи. Освети тези дрехи. Освети людите, които ще ги получат. И когато бъдат поставени върху телата им, заповядваме ви всички болестни, зли, нечисти, магиоснически духове. Напуснете телата им, напуснете душите им, напуснете духовете им, напуснете домовете им. Идете там, където Бог е определил място за вас. Не се връщайте, не увреждайте други души. В името на Исус. Амин. Брати и сестри, малко по-силно. Да, аз искам да свидетелствам сега едно голямо свидетелство да кажа за мъжа ми, че много време, много дълго време се молих. Ела по-близко до микрофоните. Да. В продължение на много години се молихме вкъщи, аз, дъщеря ми естествено и майка, докато беше жива още, се молихме за мъжа ми около 20 години за освобождение от алкохол, алкохолна зависимост. И Бог го направи това нещо, слава на Бога, го освободи и после отраз, като отсече и край. И той каза, повече не, не пия. Това е освобождение. Това е освобождение. Това е освобождение. И много голямо. Да, това просто беше невероятно за Божия слава. И така аз като веднъж, така началото, като бях повярвала се, благовествам на тая, но във рейса се вода за работа и говоря на тая жена, тая жена, една жена. Добре, вие какво може да кажете, да подкрепите, нали, за вярата си, че Бог е направил за вас? И аз си казах, така и така. Но това беше най-напред и след това дойде едно още по-голямо, ама още по-масирано настъпление. Нали, то, така и пише Словото Божие, че когато излезе злия дух, обикаля, и като после като се върне, довежда, като намери къщата почистена, преметена, и още 7 други духа със себе си довежда. И то наистина точно така стана и при нас. Голямо, страшно беше нападение и борба. Обаче слава на Господа, че Бог даде победа. Това е най-важно. Слава на Господа. Бог да ви благослови, Господ да ви цели. Да, и това искам да кажа. Да, че може пак да свидетелства. Амин. Да, амин. И аз съм изпълнена с вяра, че Бог ще го освободи от деменцията. Вярвам просто. Слава на Бога. Амин. Амин. Да. А за алкохолизма искам да кажа, че това
Това е болест. Много дълго време аз не можех да разбера, че това е болест. И всъщност в черния дроб той нямал ензим, който преработва алкохола. И затова веднага го хваща човек и така. И това не е при всички хора. Не ги слушайте тия обяснения. Не са толкова съществени. Духа е важен. Духа. Това е важен. Господ ще даде ензим и всичко, когато трябва. Да. А пък за деменцията. Искам да кажа това, че ние бяхме в Александровска болница, неврологично отделение. Да. И този доктор, който там го прегледа и ми каза, че не е само това причината, нали, алкохола, а има и нещо друго. Може би нещо се е ударило. Нещото от удар, нещо в такъв смисъл. От удар. В задната част повече е засегнато, да. Мозъка и така. Но Бог е всесилен, си могъщ, той може всичко. Той може да промени неща. За Бога всичко е възможно. Ами, слава на Бога. И от удар, и от чупено, и от, да, от всичко изцелява. Ами да, защото аз всъщност се спомням, че веднъж, когато се е връщал от работа, той работеше за известно време в БДЖ-то, локомотивно депо, и през нощта е изпуснал този рейс, който ги води хората, нали? Да. Просто го е изпуснал 12 часа вече и край през нощта. И тръгва си от Доловчо, купил пеша. И на Красна поляна две кучета големи го събарят. Може би тогава да се ударил, да не знам. Да се е ударил, като е паднал. Да. А освен това и вкъщи пада също и се удари на спалнята и може и това да е. Кой знае? Просто Бог знае. Да. Господ знае точно какво е. Да. Моли ми се Господ да регенерира и възстанови това, което е увредено. Амин. Амин. Аз искам да кажа един сън за коронавируса. Чакай, после като свърши. После. После като свърша, сега стои прав човек, като ти трябва както. Айде, почвай. Брат Петре, да. Отзад напред. Дрехите, такова видение не съм виждал. Като се може за дрехите, някаква черна камионетка, кола с знака на Ситроен. Така да стъпа върху дрехите. Това виждам, това казвам. Камионетка? Да, бе, тъх нещо като лека кола с лекотоварно. По-голям. Пикапни, какво е пикап. Малко, ама не по-голям. Малко така, черно и настъпва с дрехите. А в бете знака на Ситроен, аз го уважавам тази фирма. Знака на Ситроен, съветата обратно така. Е, тя не знам, тя пак тия две вета. Е така. Да, надолу се бе. Да, бе, знам ги, ама те си имат някакво значение. Да. Когато се молеше, опази. Да, какво е това нещо за дрехите? Няма толкова, не е в момента. Молете се и не прекъсвайте. Омази. Опази, когато се молеше, опази на края на молитва, опази и дойде благодат. Да, да ни опази Господ тук и София, и България, и всичко, да, дойде да, благодат. Опази Господ. Така, и аз си мисля вече, с моя ум си мисля, че това е угодно на Господа, ти го призвал 2-3 пъти, го каза, да се молиме, Господ да ни опази, да, аз да добавям да ни съсипе делата на дявола за това нещо, по милост, защото иначе заслужаваме много повече. Така, почвам отпред. Петър. Започна с един Петър. Да. Какво беше там, не знам. От деменцията. Ха, ти си косил. Косата, като я носиш за това, е сгъната, нали знаеш? Да, забравя. Виждам косата така, ту е сгъната, ту се изправи. Готова за косе. Ту се сгъне, за прибиране, ту се изправи. Така виждам, стои едно место. Колебание има в него. Той се колебае. Нали? Трябва да се утвърди във верата, да му говориш, да му четеш. И много не ги мисли какво казали лекарите, защото аз съм свидетел на моят случай, когато лекарите ми питат как стана изцелението на този човек. И аз казвам, не знам. Е как не знам? Отде да знам как стана? Ама при това положение остават му 4-5 дни живот и той има нов бел дроб. Да. Откъде да е белия дроб? Не знам. Не знам. Само знам, че при Митко Шишков видях едно човешко тяло, разръщ на човешко тяло и учителя ми казва,
болен от рак, раков, фанал всички вътрешни органи, стомаха, жлъчката, панкреаса, бели, черни дробове и половите органи. И взема с показалката, пренесе тялото във ъгъла, а там имаше един кош и на него пише резервни части. И човека дойде да бъде на мен и каза, преди 36 години се помолиха за мене и ето ме жив и здрав. Как стана? Модерно. Не знам. Бог си прави операции. Святия Дух прави операции. Ние само се молиме. Господи, моля ти си, смили се за този човек. Смили се за Петър. Как ще го направи? Той си знае. Той си знае. А, доктор Кръстев ли беше? Всички нервни клетки на Здравка са мъртви. Има мъртви мозъчни клетки, които не регенерират. Нервните клетки не регенерират. Като те извадат нерва, той не расте вече. Край. Обаче на Здравка всички клетки са регенерирали. И мозъчните са регенерирали. Как стана? Не знам, доктор Кръстев. Който ги е измислил? Който ги е измислил, ги е възстановил? Който е измислил клетките и ги направил, той знае как да ги регенерира. Ама викам, вие имате ли Евангелие? Да. Ма вярвате ли в Евангелие? Да, вярвам. Там има един случай, където Исус каза, Лазаре, излез вън. Всички клетки на Лазар беха мъртви. Да. Как регенерира? Ами възкръси ги Господ. Да. Ама слушах тук една проповед в Първа евангелска. А Исус не е възкресил Лазар, той го е оживотворил. Не по брата ми по шия. Е, оживотворил го е. Е, който? Ама нали са били мъртви тия клетки? Лазар, миричиш ли? Не миричиш. Лазар е излезван. Той е господар на Вселената. Той оживотворя. Той оживотворя. Но наближава времето, гледала един клип ли там нещо, брат Тодор, как един лъв си пази едно животинче като крава, някаква такава, и го пази от лъвиците, да не го разкъсват. Ето, лъва с кравичката, а почне това лъв, почне да пазе и трева. Идва това време, разбирате ли, наближава това време. И ние трябва да сме бодни и да вярваме. Как ще стане на Петър и Царев? Отде да знам. Бог знае как да го направи. Как и Царева психично болни. Луди хора, които са болни мозъци. Мозъка се оправя. Идва на себе си. Демона изгонен. И хората оздравяват. Хората оздравяват. Добре, давай. 4 годишна е Йоан. Йоан, Йоан, Йоан момченце. Нали знаеш, книжна лястовица, как се прави от един лист с гъбено, така книжна птичка от лист хартия с гъната. Нема страшно нищо за него. За него това е игра. Ще се оправи. Сестра Райна. Ограда колове с бодлива тел. Виждам част от тази ограда. И от ляво и от дясно, какво се огражда, не знам. Нещо като поляна без нищо. А нещо за тебе ли, Рай? Не. Не. Кой е дал бележката за Рай? Ограда с бодлива тел. Помнят. Болната е весела. И лястовиче гнездо, брат, ви знаеш как правят така фъгъла, правят гнездото и така тук към мен някоя лястовичка отива и се върши от гнездото. За кое това? За весела, която е болна. Да намери подслон под покрива на Божия дом. Слава. Цар Давид казва, за лястовиците си направили гнезда в Божия дом. А в Света София понеко е пълно с гълъби. Така едно време беше, сега не знам. Отпред има. Мариета ли беше и Мария? Мариета. Ето. И Мария.
Да, да. И една количка такава, селска, пълна с кюмур. С въглища. Не е хубаво за нея. Много е лошо. Пълно покаяние. Пълно. Изневерили на мъжът. Правили такъв секс, правили инакъв. Иначе ще умре. Това означава смърт. Това означава смърт. Пълно покаяние. Изповед на греховете. Ако иска да оживе, иначе я очаква смърт. За всичките ти имат, така ли? Моля? За Марията само ли за всичките това? Марията и Майя, другото не запомних. Само... Васко е детето. Но Петър се моли за тези хора и аз запомних само тия две имена и виждам това. Така. Хората идват при нас с нужди, с изцерения, ама те да си живеят как си искат. Нема да стане. Колко и да викаме ние, ако хората не се покаят, нема да получат изцерение. А покаяние значи оставане на греха. Който е крал да спре да краде, който е блудствал да спре да блудства, който е прелюбодействал да се покае, защото ударите са много жестоки. Нема Господ да се церемони. Потъпкаха закона ми, започвам да действам. Това чувам аз. Потъпкаха закона ми и почвам да действам в България. Кой е този закон? Не кради, не убивай, не прелюбодействай. Убиват, прелюбодействат. Брат Петър, ти си помили и Господ, нема да стане така. Покаяни, пълно покаяни. Милост Господи, пролял съм невинна кръв. Моля ти се, прости ми. Предадох един християнин. Писах донос против еди кой си. Моля ти се, прости ми. И така. За България в началото ти се молеше. Не мога да си спомня какво беше за защита и други неща. За бедствия. Се ми търси и други. Не само бедствия. Нещо спомена и управници там, министри нещо спомена. И веднага ми идва чудо изпитване. А, да не за вероучението. Не знам, беше за страната ни, защото вероучението е строго само за вероучението. А тук беше за България като цяло. Веднага ми идва този стих. Първи Тимотея 2:1-3. Често пъти ми се дава този стих. Ако те го знаят, всичко ще го кажат. Молете се за всички човеци, за цели, които са високопоставени, за да поминем тих и спокоен живот, пълно благочестие и сериозност. В другия период е малко пътя, в чистота е другия пътя. Ако искаме тих и спокоен живот, трябва да се молим за тия високопоставени, нечестиви управници, които Бог не ги е поставил. Не трябва да роптаем, а да се молим за тях. Защото Бог ги е поставил. За алкохола, брат Петър, ти се молеше за брат Тони Амас, като говореше за алкохола, ми дойде тия две изречения. Употребата му не е грях, злоупотребата е грях. Това чувам това казва. Употреба на алкохол не е грях. Но злоупотребата е грях. Не е за царе, не е за свещеници, а той, апостола казва, вие сте царе и свещеници. Ние, християните, сме царе и свещеници. Защото, знаете, говорихме вече, пиян владика, пиян патриарх, пиян президент, нали? Грозно е. Грозно. Давай, Панчо, да ми дава време. Така, за Валентина, която има нужда от очистване, значи виждам отгоре нещо като душа, качели направо от небето, стои за една жена, бива умита с чиста вода. Какво беше това? За какво? За Валентина. Тя, не знам, за очистване. За очистване. И посещение от Святия Дух. Така, за Йоан, който има проблеми. То е ясно, изповед, пост и молитва на родителите. Умирния долу. Ами. Сестра с рак. Ами, виждам един диригент, който дирижира в момента.
да пуснем това за черва. За мерките срещу COVID, значи всеки да се помири с брат си и сестра си и да включи мирен договор с Небесното царство. Така. Брати и сестри за освобождаване от различни поли. Виждам един много здрав здравеняк, може би тежко атлет, разпъва пружини. Има и пружини, които се разпъват за създаване на якост на мускулите. За Тони виждам едно от Втората световна война оръдие, огромно оръдие, такова седи на една поляна. Ама не е гръмнало, не прави нищо, просто стои. За брат Георги, за възстановяване, пълно възстановяване. Значи имаше на времето едни стари трамваи, такива много ретро, сигурно от преди 9 или след 9 или след. И един ватман вътре седи в трамвая с старите униформи и го управлява. Движи се трамвая в тези случаи. За сестра Лили, за пердето, виждам една жена. Пуснато едно перде, ама не е плътно перде, е такова перде. И една жена дръпна пердето и стаята се освети. Църквата е тръпнала пердето. Не бой се. Опази град София от всякакви такива бедствия. Всъщност, извинявайте, аз тук и това важи и това, което казах преди малко за мерките срещу COVID, важи и за София. Всеки да се помири с брат си и да сключи мирен договор с Небесното царство. А братята от Годеч, за тях се вижда голям пламтящ факел. Те наистина светят Небесното царство. За дрехите, един лоджия държи една пушка и е насочил пушката към небето и гръм с пушката. Лоджийска пушка. Не е насочена срещу никого, срещу... Нали казваш, че като гръмне нещо ще има вест? Ще се чуе, ще има вест. Ще има вест. Ще има вест от тия, които са сложени дрехите. Ще има свидетелство, че Господ е подействал. Това е. Това е. Ами да завършим. По време ли? Може ли само да кажа това за да. Какво искаш? Сън. Айде, седнете да чуеме сън. Ела напред, ако обичаш. Ела тук. Тук да се чува какво да говори. Да се чува какво говори. Ела тази сте. Къде ли там? Ела тази. Може да е важно. Добре, айде, ела. Откъдето ми? Ето пред тебе. Ами, понеже аз съм медицински работник и преди миналата година питах Бог дали да работя в медицинско заведение или не, във връзка с коронавируса. Да. Понеже една колежка ме питаше, кажи, помоли се, вика, да знаем какво да правим. И Бог ми даде сън тази нощ. Съня беше, че аз седях на някакво обществено място и дойдоха младежи, много така грижовни, отговорни, красиви, в смисъл, и държаха пистолети и ми казаха, отиди си в къщи. И сега, не знам, на мен това ми се струва, че това бяха ангели, които държаха пистолет, т.е. те можеха да разболяват, като поразяващи ангели. На мен ми казаха да си отида в къщи. Аз наистина така направих и работих, но в дом после. Гледах бебенце. И ми това исках да кажа, че
не знам, на мен пък някакси това ми се, че Господ гнева си поразява. Както и ти казваше, нали? Че... Еми, не знам, ама аз не знам ангелите да са въоръжени пистоли. Е, това е образно, нали? Пистолети. Може да има ангели погубители. Да, такъв смисъл може би. Има ангели погубители. Какво беше сега? А, гледах по телевизията. Пресявайте това, което дават при Белех по телевизията. Да. Видях, вика, едни огнени ангели. Целите горят. Огнени ангели. Ами. И не знам какво казали ангели. Ами. Щом го нема в Библията, не го премен. Библията да ви бъде еталон. Точно така. Да. Видях, казва една трапеза в небето, и там имаше златни лъжици и златни вилици. Абе, няма златни лъжици, бе. Исус каза, какво ще ядеме? Манната, ангелска храна, тя не се яде с вилици, златни вилици и златни лъжици. Внимавайте какво слушате. И най-различни такива откровения, видения, което не се покрива с Библията. Не се покрива. Какво четеме за Исус? Лицето му е като слънце, като слънцето, което напича на обед. Не можеш да го видиш. Не можеш да го видиш. Той е като огнен пламък. Краката му като огнен пламък. Затова сега, затова си съмнявам, че тия такова са с калашници или с ангели. Пистолет, един ли това образно за мен? Да, да, като да. Меч, нали? Като... Това сега... За тебе се отнася... Аз не гледам телевизия, така че отгодим. Това се отнася за тебе. Напускай. Обаче, това откровение сега го чуват 10 000 души. Между тях има много лекари и медицински сестри и сега казват. Тая сестра каза да напускаме и лекарите излизат, напускат болниците и какво ще стане тогава? Това беше преди миналата година. А, сега миналата в момента... Тя иска да работи сега... като тя медицинска сестра. Иска да си работи като медицинска. Но ясно, всеки ме, решава сам. Момента, тогава, не, всеки решава сам. Имах предвид друго, че нали, те разболяват страх. Да, да. Кой е за Божия прослава. За Божия прослава, да. Така че това се отнася за теб, не се... Да не бягате сега, ако има други работници, медицински персонал или са от бърза помощ, да зарежат колите на бърза помощ, да. И да не помагат на хората. Не може. Един разказ е нещо, някой би казал имотно, битово, обаче брат изпада в невъзможност, неговите роднини бързат да продадат нещо на цена много ниска. А само и само да се отърват от така, а то е необходимо да се използва там за пак за покупка на жилище, нали, стая цел. В един случай няма да могат да купят нищо, в другия случай ще могат да купят. И той се намира в невъзможност да ги убеждава и да спори с тях и това. И понеже вече е имало купувачи такива. И Господ по чуден начин се оказва, че купувачите, които ще вземат заем, са дали неверни данни и се прекрати всичко това и се спаси имота да бъде продаден на нищожна цена. И това е сега, да, вярно е материално нещо, но когато човек е верен и се моли, Господ... Ако е Божията воля, ако е Божията да стане. Ако, да. Ако не е Божията воля, Бог да го да сложи преграда. Господ разрешава... Постави ли преграда? По чуден начин разрешава проблемите и сложи преграда и абсолютно това се да разреши. Друг, има ли само да кажа нещо да кажа, може ли? Кажи. Значи, ако имате възможност, това ми хрумна по повод на работата и това беше мерките за COVID. Ако имате братя и сестри познати, които работят в COVID отделения, давайте им по някой мирен договор за болните, които могат да четат болни от COVID, мирния договор и да се изповядат. Това е. Добре, да завършим. И сега, благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух,
да бъде с всички нас, с домовете ни, с чудата ви, с родовете ни, с църквата му на това място, в град София и в целия свят, от сега и до века. Амин. До нови срещи.